В отчета си за откритията в северна Сакара, на юг от големите пирамиди в Гиза, Уолтер Б. Емари, големите гробници от първо римско династия, го описва като каменен съд и отбелязва, че няма задоволително обяснение за странната форма на този предмет. Той е изсечен от чиста, извънредно крехка скала, която лесно се разделя на тънки неправилни пластове. Не може да са го използвали, тъй като скоро е щял да се щупи което означава, че този вид камък е избран, тъй като е най-подходящ за изключително необикновената и деликатна форма. С други думи, за да съхранят формата, а не да го употребяват. Това навежда други учени, като Сирил Олдрит, Египет до края на Старото царство, на заключението, че каменният артефакт навярно имитира формата на метален предмет. Но какъв метал може да е бил използван през четвърто римско хил? Пере. Хере за този предмет – що за прецизен процес на шлифоване е бил приложен, откъде са се взели толкова опитни металурзи, за да направят толкова деликатен и структурно сложен артефакт. И най-вече, с каква цел? Техническият анализ на уникалния план на предмета – ОБР, 31 и – не хвърля никаква светлина нито върху предназначението, нито върху происхода му. С диаметър 60 см и максимална дебелина по-малко от 10 см, той очевидно е пригоден за поставяне и въртене върху ос. Трите му странно оформени в длъбнатини предполагат евентуално въртене в течност. От 1936 г. не са правени повече опити за разгадаване на тази загадка. Но вероятната функция на предмета, неочаквано ни хрумна през 1976 г., когато прочетохме в едно техническо списание за някои революционни модели маховици, разработени в Калифорния във връзка с Американската космическа програма. Монтиран върху въртяща се машина ОС или двигател, маховикът се използва от по-малко от два века за регулиране на скоростта и акумулиране на енергия, като при металните преси, или по-късно в авиацията. По принцип, маховиците имат тежки ръбове, тъй като енергията се акумулира в периферията на колелото. През 70-те години на 20 век, обаче, инженерите от Lockheed Missile и Space Company разработиха тъкмо обратния модел колело с лека периферия най-подходящо за пестене на енергия в транзитни влакове или за съхраняване на енергия в тролейбуси. Проучванията продължиха в Air Search Manufacturing Company и моделът, който разработиха, но така и не усъвършенстваха трябваше да е херметично затворен в кожух, пълен с мазочно масло. Фактът, че техният революционен маховик, обр, 32, прилича на откритие в Египет, предмет от преди 5000 хилядолетия, е удивителен, макар и не колкото това, че усъвършенстваният артефакт от 3100 г. Пере. Хере прилича на устройство, което все още се разработва от космическите инженери през 1978 година. Къде е металният оригинал на този древен маховик? Къде са другите предмети, които очевидно са били изложени в Хелиополското светилище? А и къде е самият Бенбен, -Бен? подобно на много други артефакти в древността, които безспорно са документирани от древните народи? Всички те са изчезнали, може би унищожени от природни бедствия или войни, може би разглобени и пренесени другаде като военна плячка или скрити и забравени. Възможно е да са били върнати на небето, а може още да са при нас, забутани в мазетата на някой музей. Или, както може би предполага легендата за Феникса, която свързва Хелиопол с Арабия, са скрити в затвореното помещение под кабата в Мека. Можем да предположим обаче, че унищожаването, изчезването или отнасенето на свещените предмети от светилището навярно е станало през така наречения първи преходен период в Египет тогава Обединената страна се разпада и се възцарява пълна анархия. Известно ни е, че хелиополските светилища са били разрушени през тази епоха. Може би тъкмо тогава Рай е напуснал своя храм в Хелиопол и е станал Амон, скрития бог. Когато редът в Горен Египет бил възстановен под управлението на 11-то римско династия, столицата била установена в Тива и върховният бог бил наречен Амон или Амен. Фараонът Ментохотеп, Непхепетра, построил огромен храм на Ра Кретива и го увенчал с грамаден пирамидион, за да увековечи небесната камера на Ра, Обр, 33, малко след 2000 година. Пере, Хере, когато се възцарила 12 римско династия, Египет повторно бил обединен и пътят към Хелиопол бил открит. Първият фараон от династията, Аменемхет, първо римско незабавно се заел да възстановява хелиополските храмове и светилища, но не можем да кажем със сигурност дали е успял да върне оригиналните артефакти или е трябвало да се задоволи с техните каменни имитации. Неговият син, фараона Ценосерт, Хефер Кара, гръцкият Сезострис или Сезонхузис, издигнал пред храма две изполински гранитни колони, високи над 20 метра, и ги овенчал – с макети на небесната камера на Ра, пирамидион, обкован в злато или електрон. Един от тези гранитни обелиски и до днес стои там, където се е извисявал преди 4000 години, другият бил унищожен през 12 век. Гърците нарекли тези колони обелиски, което означава остри шишове. Египтяните ги наричали лъчи на боговете. Повечето били издигнати, винаги по двойки пред входовете на храмовете, по време на 18-то римско и 19-то римско династии, някои от тях по-късно били пренесени в Ню йорк Лондон, Париж и Рим. Фараоните твърдели, че поставят обелиските, за да получат от боговете дара на вечния живот. Защото обелиските представлявали каменни копия на нещо, което по-рано били видели владетелите в Дуат, свещената планина, космическите ракети на боговете, Обр, 35 днешните надгробни камъни, на които е написано името на покойника, за да бъде запомнен за винаги, са умалени обелиски, обичай, водещ началото си от дните, когато боговете и техните космически кораби били абсолютна реалност. Египтяните наричали тези небесни същества не Тере, дума, която на древноисточните езици означава онзи, който наблюдава. Подобно на всички иероглифи, той трябва да изобразява действителен обект предположенията на учените варират от брадва с дълга дръжка до знаме. Маргарета, Мъри, великолепието на Египет, развива друга хипотеза. Тя показва, че керамиката от по-ранния преддинастичен период е украсена с рисунки на кораби, на чието мачти се веят по две знамена – Обр, 36, и стига до заключението, че мачтата с две знамена е станала иероглиф за думата Бог. Най-интересното в тези древни рисунки е, че изобразените кораби идват от чужда земя. Хората се представят седнали в редици, командвани от висок капитан, отличаващ се с рогата на шлема си, Обр 36, които са знак, че е Нетер. Следователно, египтяните още от самото начало образно съобщават, че техните богове са пристигнали в Египет от другаде. Това потвърждава разказите за възникването на страната, как Бог Пта дошъл от юг, и след като заварил земята наводнена, извършил мащабни отводнителни дейности, за да я направи обитаема. В египетската география имало място, което наричали Нетер – място, земя на боговете. Това е тесен пролив в южния край на Червено море, който днес се нарича Баб Елмандеб. И именно през него минали корабите с знамето Нетере на рогатите богове. Египетското име на Червено море е морето на Ур. Понятието Таур означава чуждата земя на изтока, съставителят на Дитстион на Ире, Ден Номск до Грабхи речник магиографските имена, Фере, бележка на преводача, Анри Готие, отбелязва, че иероглифът за Таур е символ, свързан с мореходен елемент. Знакът означава, че трябва да отидеш с кораб до лявата страна. Когато погледнем картата на древния свят, Обр 2, виждаме, че ако идва от Египет – мине през пролива Баб Елмандеп и завие наляво, мореплавателят ще заобиколи арабския полуостров към Персийския залив. Има още свидетелства. Таур буквално означава земя на Ур и това име е добре известно. Това е родното място на еврейския патриарх Авраам, потомък на Сим, първородния син на Ной, библейския герой от историята за потопа. Той е роден в Урхалдейски. Тара взе сина си Аврама, внука си Лота, син Аранов, и снаха си Сара, жена на сина му Аврама, и излезе с тях от Урхалдейски, за да отидат в Ханаанската земя. Когато в началото на 19 век археолозите и лингвистите започнали да разкриват историята и писмените паметници на Египет, урбил бил известен единствено от Стария Завет. Халдея обаче била известна. С това име елините наричали Вавилония, древното месопотамско царство. Старогръцкият историк Херодот, който през 5 век Пере, Хере, обиколил Египет и Вавилония, открил много прилики между обичаите на египтяните и халдейците. Когато описва светилището на върховния бог Бел, наричайки го Зевс Бел в Вавилон и неговата огромна многоетажна кула, той отбелязва, че на най-високата кула има просторен храм и в храма има необикновено голямо и богато украсено ложе, до което има златна маса. Там няма никаква статуя, нито помещението нощем се обитава от някой друг, освен от местна жена, която, както твърдят халдейските жреци на този бог, е избрана от божеството. Те също казват, че богът лично се спуска в това помещение и спи на ложето. Тази история е като разказа на египтяните за случващото се в техния град Тива, където жената винаги прекарва нощта в храма на тиванския зевс, Амон. Колкото повече научавали за Египет учените през 19 век, и сравнявали оформящата се историческа картина с съчиненията на старогръцките и римските историци, толкова повече изпъквали два факта. Първо, че египетската цивилизация и величие не били като самотно цвете в културна пустиня, а част от цялостното развитие на древните земи. И второ, че библейските разкази за други земи и царства, за укрепени градове и търговски пътища, за войни и примирия, за преселения и заселвания, били не само верни, но и точни. Хетите и известни векове наред, само от кратките споменавания в Библията, били представени в египетските паметници като могъщи противници на фараоните. Една напълно неизвестна страница от историята – Решителна битка между египетската войска, и идващите от Мала Азия хетски легиони, която станала при Кадес в Северен Ханаан, била открита не само в текст, но и изобразена върху стените на храмовете имало дори личностен елемент, тъй като накрая фараонът се оженил за дъщерята на хецкция цар, за да заздрави мира. С напредването на археологическите проучвания в Египет и разпростирането им в другите библейски земи започали да се оформят като историческа реалност филистимците, морският народ, финикийците, хоритите, аморейте, народи и царства, за които до тогава давал сведения само Старият Завет. Най-велики изглежда, били древните империи Асирия и Вавилония. Ала къде били техните разкошни храмове и другите останки от тяхното величие? И къде били техните документи, пътешествениците, които разказвали за земята между двете реки, огромната равнина между Ефрат и Тигър, съобщавали единствено за могили. При отсъствието на камък, дори най-величествените сгради на древна Месопотамия, били от Кирпич, войните, природните стихии и времето ги превърнали в купчини пръст. Вместо монументални постройки в тези земи само от време на време се откривали дребни артефакти, сред които често имало плочки от печена глина, покрити с клиновидни знаци. През 1686 г. един пътешественик, Енгелберт Кампфер, посетил Персепол, старата персийска столица на царете, с които се сражавал Александър. Къмпфер преписал от тамошните паметници знаци и символи на такова клиновидно писмо или клинопис, като върху царския печат на Дарий, Обр, 37. Той обаче смятал, че това е просто украса. Когато накрая станало ясно, че това са надписи, никой не знаел на какъв език са и как се четат. С клинописа се случило същото като с египетските иероглифи. Ключът към разчитането му бил един триязичен надпис, изсечен върху планинските скали на място, което в Персия се наричало Бехистун. През 1835 г. майорът от британската армия Хенри Ролинсън успял да препише надписа и по-късно да го разчете. Оказало се, че е на староперсийски, еламски и акадски. Акадският е езикът майка на всички семитски езици и въз основа на иврита учените успели да разчетат и преведат месопотамските надписи на асирийците и вавилонците. Подтикнат от тези открития, през 1840 г. един роден в Париж англичанин Хенри Остин Леярд заминал за Мусул Кервански кръстопът в северо Ирак, тогава в Османската империя. Той отседнал при Уилям Ф. Ейнсуърт, чието проучвания в Асирия, Вавилония и Халдея 1838 наред с по-ранните съобщения и дребни находки на Клодиас, Деже, Рич, доклад за руините на Вавилон, не само разпалвали въображението на Леярд, но и му осигурили научната и финансова подкрепа на Британския музей и Кралското географско дружество. Отлично запознат и със съответните библейски сведения и с класическите старогръцки съчинения, той често си спомнял, че един от полководците на Александър Споменава за място с пирамиди и останки от Древен град град, чието развалини били смятани за древни още по Александрово време. Показвали му различни могили в района, под които можело да са погребани древни градове. Вълнението му достигнало връхната си точка, когато стигнал в местност, наречена Бирс Нимруд. За пръв път видях огромната конична могила на Нимруд да се издига на фона на ясното при вечерно небе по-късно пише в своята автобиография той. Никога няма да забравя впечатлението, което ми направи, дали това не било мястото на погребаните пирамиди, видяно от Александровия пълководец. Местността определено била свързана с библейския ни род. Силен ловец пред Господа, който поставил началото на царствата и царските градове в Месопотамия, битие 10. И с първом царството му се състоеше от Вавилон, Ерех, Ака Тихаоне, в земята Сенар. От тая земя излезе Асур и съгради Ниневия, Реховод, Ир, Калахиресен. и Ресен. С подкрепата на майор Ролинсън, който по това време бил британски консул в Багдад през 1845 година. Леерт се върнал в Мусул, за да започне разкопките на заветния Нимрут. Но независимо от находките му, а те наистина били от изключително значение – той не е първият модерен археолог в Месопотамия. Две години преди това, френският консул в Мусул Пол Емил Бота, с когато Лейърд се запознал и се сприятелил, разкопал една могила на север от там, на отсрещния бряг на река Тигър. Арабите наричали местността Хорсабат. Откритите там клинописни текстове го идентифицирали като Дур Шарукин, древната столица на библейския Саргон, цар на Асирия. Над големия град с неговите палати и храмове наистина се извисявала пирамида, построена на седем стъпала, така нареченият зикорът – Обр, 38. Подтикнат от находките на бота, Лейерт започнал разкопките на избраната от него могила, където смятал, че ще открие Ниневия, известната от Библията Асирийска столица. Въпреки, че обектът се оказал Асирийският военен център Калху, библейският Калах, намерените там съкровища си стрували усилията. Сред тях е един обелиск, издигнат от Салманасар II Римско, на който владетелят посочва сред царете, плащащи му данъци, и Ехо, син на Умри, цар на Израил. Обр 39. Асирийските находки пряко потвърдили историческата истинност на Стария Завет. Обнадежден, през 1849 г., леярт започнал разкопките на могила, която се намирала на източния бряг на Тигър точно срещу Мусул. Тази местност, която арабите наричали Куюмджик, наистина се оказала Ниневия столицата на Синахерип, асирийския цар, чиято армия била поразена от ангел Господен по време на обсадата на Ерусалим, царство четвърто Римско 18. След него Ниневия била столица на Асархадон и Ашурбанипъл. Съкровищата, пренесени оттам в Британския музей, все още са най-внушителната част от неговите асирийски експонати. Когато разкопките набрали темпо и в тях се включили археологически екипи от други страни, били проучени всички посочени в Библията асирийски и вавилонски градове, с едно незначително изключение. Но въпреки, че музеите по света се пълнели с древни съкровища, най-важните находки били обикновените глинени плочки, някои толкова малки, че се побирали в дланта на писаря, върху които асирийците. Вавилонците и други народи от Западна Азия пишели търговски договори, царски постановления, сведения за бракове и наследства, географски списъци, математическа информация, медицински формули, закони и правилници, царски истории. Всъщност, всички страни на живота на една цивилизовано и високо развито общество. Епоси, разкази за сътворението, пословици, философски съчинения, любовни песни и прочее. Огромно литературно наследство. После идвали небесните въпроси. Списъци на звезди и съзвездия, сведения за планети, астрономически таблици и списъци на богове, техните роднински връзки, атрибути, задачи и функции, оглавявани от дванадесетте велики богове. Боговете на небето и земята, с които били свързани дванадесетте месеца, дванадесетте зодиакални съзвездия и дванадесетте тела от нашата Слънчева система както понякога съобщават самите надписи, техният език произхожда от Акадския. Това и други свидетелства потвърждават библейския разказ, че преди Асирия и Вавилон, които излезли на историческата сцена към 1900 година. Пере, Хере, съществувало царството академик. То било основано от Шарукин, законен владетел, когато ние наричаме Саргон, първо римско, около 2400 година. Пере. Хере, открити са и някои негови надписи, на които той се хвали, че по милостта на неговия бог Енлил империята му се разпростряла от Персийския залив до Средиземно море. Той се нарича цар на Акад и цар на Киш и твърди, че победи Урук и разруши стената му, победи жителите на Ур. Много учени смятат, че Саргон, първо римско е библейският нимрод и че библейските стихове говорят за него и за столица на име Киш. Старият завет я нарича Хуш, където царската власт съществувала още преди Акад. Хуш роди и Нимрода. Той взе да става силен на земята. Той беше силен ловец пред Господа, Бога. И с първом царството му се състоеше от Вавилон, Ерех, Акад и Халне, в земята Сенаар, царският град, Акад бил открит на югоисток от Вавилон. На югоисток от Акад открили и древния град Киш, Всъщност, колкото по на юго-исток наблизали археолозите в равнината между двете реки, толкова повече се увеличавала възрастта на обектите. В местността, която днес се нарича Варка, разкопали урук библейския Ерех, града, който Саргон Първо Римско твърдял, че е победил. Той отвел археолозите от Трето в четвърто хилядолетие преди Христа. Там те се натъкнали на първата керамика, печена на пещ, свидетелство за първото гранчарско колело в света, паваш от варовикови блокове, първия зикурат, стъпаловидна пирамида, първите писмени паметници, обр, 40, и цилиндрични печати за влажна глина, обр, 41. По на юг, на древния бряг на Персийския залив, открили и Ур, родното място на Авраам. Той бил голям търговски център, седалище на много династии и имал огромен зикурат. В такъв случай, дали събитията около Вавилонската кула се били развили именно в южната, по-древна част на Месопотамия, библейската земя Сенар, едно от най-големите открития в Месопотамия е библиотеката на Ашурбани в Ниневия, която съдържала над 25 000 плочки, подредени по предмети. Висококултурният цар Ашурбанипъл събирал всички текстове, които попадали в ръцете му, и освен това наредил на писарите си да преписват и превеждат недостъпните по друг начин извори. Много плочки са посочени от писарите за преписи на древни текстове. Една група от 23 плочки, например, завършва със следния послепис. 23-та плочка – език на шумер непроменен. Самият Ашурбанипъл съобщава в един от надписите си. Богът на писарите ме възнагради с дара на своето изкуство бях посветен в тайните на писмото. Мога да чета дори сложните плочки на шумерски. Разбирам тайствените думи от каменните надписи от дните преди потопа през 1853 г. в доклад пред Кралското азиатско дружество Хенри Ролинсън допуснал, че е съществувал неизвестен език, който предхожда акадския и отбелязал, че асирийските и вавилонските текстове често използват заемки от този непознат език – особено в научни и религиозни паметници. През 1869 г. Юлиус Оперт предложил на заседание на Френското дружество за нумизматика и археология да бъде признато съществуването на такъв ранен език и на народа, който говорил и писал на него. Той доказал, че акъдците са наричали своите предшественици шумери, а страната – шумер, обр, 42. Всъщност, това била библейската земя Сенар. Това била земята, чието име буквално означава земя на наблюдателите египетската Танетер земята на наблюдателите, от която боговете дошли в Египет. Колкото и трудно да било на времето, след разкриването на величието и древността на Египет, учените приели, че цивилизацията, каквато е познавал Западът, не е възникнала в Рим и Гърция. Не било ли възможно, както предполагали самите египтяни, цивилизацията и религията, да не са възникнали в Египет, а в Южна Месопотамия. През столетието след първите месопотамски открития станало ясно, че съвременната цивилизация, с главна буква, възникнала именно в Шумер, малко след 4000 г. Пере, Хере, преди близо 6000 години, там изневиделица и като че ли без никаква причина разцъфтели всички същностни елементи на високо развитата цивилизация. Едва ли има аспект на съвременната ни култура, чието корени и предшественици да не присъстват в шумер, градове, многоетажни сгради, улици, пазари, хамбари, кейове, училища, храмове, металургия, медицина, хирургия, текстил, деликатесни храни, земеделие, изкуствено напояване, строителство с тухли, пещи за керамика първото в света колело, каруци, кораби и корабоплаване, международна търговия, мерки и теглилки, царска власт, закони, съдилища, съдебни заседатели, писменост и деловодство, музика, музикални ноти, музикални инструменти, танци и акробатика, домашни животни и зоологически градини, военно дело, за проституция. И на първо място – познаване и изучаване на небето и боговете – които дойдоха от небето на земята. Трябва да отбележим, че нито акътците, нито шумерите наричали тези посетители богове. Едва през по-късната езическа епоха в нашия език и мислене е навлязла идеята за божествени същества. Тук използваме този термин само заради неговото широко разпространение и употреба. Акадците ги наричали Илу – възвишените, откъдето произлиза ивритският библейски Ел. Ханаанците и финикийците ги наричали Вал Господар, Господ. Но в самото начало на всички тези религии шумерите ги наричали Дин Гир, праведните от ракетните кораби. На ранната шумерска пиктографска писменост, която по-късно била стилизирана в клинопис, термините Дин и Гир се изписвали така. Когато двата символа се съчетаят, виждаме, че Гир, който прилича на пирамидален команден модул, идеално пасва в носа на Дин изобразен като многостепенна ракета. Нещо повече, ако обърнем цялата пиктограма нагоре, установяваме, че поразително напомня на ракетния кораб в подземния хангар, изобразен в египетската гробница на Хюи, Обр, 43. От шумерските космологични разкази и епоси от текстовете, представляващи биографии на тези богове, от списъци на техните функции, роднински връзки и градове, от хронологии и истории, наречени царски списъци, и от множество други писмени и изобразителни паметници, ние съставихме последователна история за случилото се в праисторически времена. Всичко започнало много отдавна, когато нашата Слънчева система още била млада. Тогава от далечния космос се появила голяма планета, която била притеглена в Слънчевата система. Шумерите я наричали Нибиро, планетата на кръстопътя вавилонско той име било Мардук. Когато Мардук преминал по край външните планети, траекторията му се променила и довела до сблъсък с едно старо тяло от Слънчевата система – планета на име Тиамат. Когато двете планети се приближили една към друга, сателитите на Мардук разцепили Тиамат на две. Долната част била раздробена на късове, от които се образували кометите и астероидният пояс – Небесната гривна от планетни останки, които орбитират между Юпитер и Марс. Горната половина на Тиамат и главният изпътник получили нова орбита и се превърнали в Земята и Луната. Невредим, самият Мардук влязал в широка елипсовидна орбита около Слънцето, която веднъж на всеки 3600 земни години го връщала на мястото на небесната битка между Юпитер и Марс – Обр-44. Така в Слънчевата система вече имало 12 тела. Слънцето, Луната, която шумерите смятали за самостоятелно небесно тяло. Познатите ни днес 9 планети и още една, 12-та, Мърдук. Когато влязал в нашата Слънчева система, Мърдук донесъл със себе си семето на живота. При сблъсъка с тяма то се прехвърлило на оцелялата и половина планетата Земя. Така животът на Земята повторил еволюцията, протекла на Мърдук. Когато човешкият вид на Земята едва започвал да се развива, цивилизацията и техниката на разумните същества на Мърдук вече се намирали на високо равнище. Тъкмо от това 12-то тяло в Слънчевата система, твърдят шумерите, на Земята дошли космонавти, боговете на небето и Земята. И от тези шумерски вярвания възникнали религиите и боговете на всички други древни народи. Тези богове, казват шумерите, създали човека и в последствие му дали цивилизацията, всички знания и науки, включително невероятно развита астрономия. Тяхната астрономия познавала Слънцето като главно тяло на Слънчевата система и всички известни ни днес планети. Дори външните планети Уран, Нептун и Плутон сравнително ново откритие на модерната астрономия планети, които не може да са били наблюдавани с просто око. В планетните текстове и списъци шумерите твърдели, че има още една планета, Нибиро Мърдук, която минава между Марс и Юпитер, както се вижда на този, датиращ от преди 4500 години, цилиндричен печат Обр-45. Високото равнище на небесните знания, които шумерите приписвали на космонавтите от Мърдук, не се ограничава със Слънчевата система. Вселената била безкрайна, пълна със звезди. Звездите били идентифицирани, групирани в съзвездия и назовани именно в шумер а не векове по-късно в Гърция, както се смяташе. Всички съзвездия от северното и повечето от южното небе, които познаваме днес, са вписани в шумерските астрономически таблици, в правилния им ред и с имената, които използваме до ден днешен. От най-голямо значение били съзвездията, опасващи равнината, в която планетите орбитират около Слънцето. Наричани от шумерите улица Хес и Айностадо, които гърците възприели като Зодиакос Кюклус, животински кръг, и които ние продължаваме да наричаме Зодиак, те са подредени в 12 групи и образуват 12-те зодиакални дома. През хилядолетията са останали непроменени не само шумерските имена на тези звездни групи телец, близнаци, рак, лъв и така нататък но и техните изображения Обр 46. Много по-късните египетски зодиакални изображения са почти същите като шумерските. Обр, 47. Освен концепциите на сферичната астрономия, които до ден днешен използваме ние, включително за небесна ос, полюси, еклиптика, равноденствие и прочее, и които вече били развити в шумерски времена, шумерите познавали явлението прецесия. Както ни е известно днес, когато следи Слънцето на определена дата, например, първия ден на пролета, наблюдателят от Земята получава иллюзията за изоставане на земната орбита на космическия фон на зодиакалните съзвездия. Дължащо се на факта, че земната ос е наклонена спрямо равнината на земната орбита около Слънцето, това изоставане или прецесия е безкрайно малко от гледна точка на човешкия живот. Промяната в зодиакалния фон за 72 години е само 1 градус от 360 градуса на небесния кръг. Тъй като зодиакалният кръг около равнината, по която орбитират около Слънцето, Земята и другите планети, условно е разделен на 12 дома. Всеки от тях заема една 12 от целия кръг или небесно пространство от 30 градуса. Следователно, Земята изостава с един зодиакален дом за 2160 години. 72 десето римско 30 равно 2160. С други думи, ако земен астроном наблюдава, както се прави днес, изгрева на Слънцето на фона на съзвездието или дома риби в първия ден на пролета, неговите потомци след 2160 години ще наблюдават Слънчевия изгрев на фона на съседното съзвездие, дома на Водолей. Никой човек, а може би дори никой народ, не може да е наблюдавал, Забелязал и разбрал това явление в древността. И все пак доказателствата са безспорни. Шумерите, които водят летоброенето или календара си от епохата на телец, започнала около 4400 г. Пере, Хере, знае ли за предишните прецесиални промени от близнаци? Около 6500 г. Пере, Хере, рак? Около 8700 г. Пере, Хере и лъв. Около 10900 г. Пере Хере и ги документирали в своите астрономически списъци. Излишно е да казваме, че около 2200 година. Пере Хере надлежно било отбелязано и документирано изоставането на първия ден от пролета, нова година за народите в Месопотамия с цели 309 и навлизането му в съзвездието или епохата на Овен на Шумерски Кумал. Някои по-ранни учени, които се занимавали не само с египтология, асирология, но и с астрономия, разбирали че текстовете и изображенията използват зодиакалната епоха като небесен календар и че по този начин земните събития се предават в мащабния контекст на небето. В по-ново време това средство се използва като праисторическа и историческа хронологическа рамка в проучвания като монографията на ДЖ десантилана и десето римско фон, дехент мелницата на Хамлет. Няма съмнение, например, че напомнящият на лъв сфинкс на юг от Хелиопол или напомнящите на овни сфинксове, вардещи храмовете в Карнак, изобразяват зодиакалните епохи, в които са се случили символизираните от тях събития, или в които са господствали представляваните от тях богове и царе. Ето защо от основно значение за астрономията и в последствие за всички религии, вярвания, събития и изображения в древния свят е убеждението, че в нашата Слънчева система има още една планета планетата с най-голяма орбита, върховна планета или Небесен Господар, наричана от египтяните Вечната звезда или планетата на милиони години. Небесните селения на боговете. Древните народи без изключение почитали тази планета, небесното тяло с най-голяма, най-величествена орбита. В Египет, Месопотамия и другаде нейният вездесъщ символ бил крилатият глобус Обр 48. Учените признават, че небесният диск в египетските изображения символизира небесните селения на Ра, но упорито наричат Слънчев Бог и крилатия диск Слънчев диск. Вече би трябвало да е ясно, че така се изобразявало не Слънцето, а 12-та планета. Египетските изображения категорично разграничават небесния диск, който представлява тази планета и Слънцето, както се вижда на обр. 49 и двете се изобразяват в небето, представлявано от наведената напред фигура на богинята Нут, и следователно става дума за две небесни тела, а не за едно. Ясно е също, че 12-тата планета се изобразява като небесен глобус или диск, с други думи, като планета, докато Слънцето разпръсква животворните си лъчи, в този случай върху богинята Хатур, господарката на рудниците на Синайския полуостров. Нима и египтяните като шумерите още преди хиляди години съзнаели, че Слънцето се намира в центъра на Слънчевата система и че тя се състои от 12 небесни тела. Доказват го небесните карти. Изобразени върху съркофази на мумии. Едно добре запазено изображение върху капака на ковчег. Открит през 1857 година от 10 римско К. Брукш в гробница в Тива, Обр 50. Показва богинята Нут, небето, заобиколена от 12-те зодиакални съзвездия. От двете страни на ковчега са представени 12-те часа на денонощието. Планетите, небесните богове са изобразени да пътуват по предопределените си орбити, небесните ладии, шумерите наричали тези орбити съдби на планетите. В центъра виждаме сиящия слънчев глобус. Близо до Слънцето, до вдигнатата лява ръка на Нут, са представени две планети Меркурий и Венера. Венера правилно е изобразена като жена единствената планета, която всички древни народи смятали за женска. От лявата страна виждаме Земята, придружена от емблемата на Хор. Луната, Марс и Юпитър като небесни богове, пътуващи с небесните си ладии. От дясната страна, зад Юпитер виждаме още четирима небесни богове. С орбити, които не са известни на египтяните, и затова без ладии, виждаме Сатурн, Уран, Нептун и Плутон. Времето на мумифициране е отбелязано с копиеносец, който сочи спиката си към бика, телец. Това са всички планети в техния правилен ред включително външните, които съвременните астрономи са открили едва в последно време. Подобно на другите по това време, Брукш не знаел за съществуването на Плутон. Учените, които се занимават с астрономическите знания в древността, предполагат, че според древните народи пет планети, една от които Слънцето обикалят около Земята. Всяко изображение или изброяване на повече планети, твърдят тези учени, е резултат на някаква грешка. Но няма никаква грешка, а тъкмо обратното, поразителна точност. Слънцето е в центъра на системата, Земята е планета и освен Земята, Луната и другите 8 известни ни днес небесни тела. Има още една голяма планета. Тя е изобразена над всички, над главата на Нут, като небесен господар със собствена огромна небесна орбита, небесна ладия. Според нашите шумерски извори, преди 450 000 години на планетата Земя кацнали космонавти от този небесен господар 6. В дните преди потопа разбирам тайнствените думи от каменните надписи от дните преди потопа, този самохвален надпис принадлежи на асирийския цар Шурбанипъл. В разнообразната литература на древна Месопотамия се срещат сведения за потоп, който помел цялата земя. Възможно ли е тогава, питали се учените, когато се натъквали на такива сведения, подробният библейски разказ за потопа да не е мит, или алегория, а свидетелство за действително събитие, събитие, останало в паметта не само на евреите. Нещо повече. Дори това единствено изречение от надписа на Ашурбанипъл било натъпкано с научен динамит. Той не е само потвърждавал, че е имало потоп, но и твърдял, че Богът на писарите го е научил да чете до потопните надписи, тайнствените думи от каменните надписи от дните преди потопа. Това може да означава само, че още преди потопа е имало писари и каменоделци, езици и писменост, че в далечните дни преди потопа е имало цивилизация. Достатъчно мъчително било откритието, че корените на съвременната ни западна цивилизация стигат не до Гърция и Юдея през Първо Римско хил, Пере, Хере, не до Асирия и Вавилония през Второ Римско хил, Пере, Хере, нито до Египет през Трето Римско хил. Пере, Хере, а до Шумер през четвърто римско хил, Пере, Хере, а сега науката трябвало да върне границите още по-назад, до времгето, което шумерите смятали за древните дни. Тайнствената епоха преди потопа. Всички тези поразителни открития обаче не би трябвало да са нещо ново за всеки, който приемал буквално думите на Стария Завет, че след създаването на Земята и астероидния пояс, ракия, или небето от битие. След оформянето на земята, еволюирането на живота и сътворяването на Адам, човекът бил пратен в Едемската градина. Но чрез машинациите на умната змия, която посмяла да изобличи измамата на Бог, Адам и неговата другарка Ева придобили определено познание, което не трябвало да притежават. В резултат Господ, като се обърнал към някакви неназовани свои колеги, се загрижил, че човекът стана като един от нас, и можел също да посегне на дървото на животата като вкуси да заживее вечно. Тогава Господ Бог го изпъди от Едемската градина и изгони Адама и постави на изток при Едемската градина херовим и пламенен меч, що се обръщаше, за да пазят пътя към дървото на живота. Така Адам бил изгонен от чудната градина, която Господ бил посадил в Едем, та от тогава насетне да се храниш с полска трева. С пот на лицето си ще ядеш хляба си. И Адам позна Ева, жена си. И тя зачена и роди Каина. Роди още и брата му Авеля. И Авел стана пастир на овци, а Каин беше замеделец. Твърдението на Библията, че е съществувала до потопна цивилизация, продължава с два рода, започващи с Каин. След като убил Авел, като причина за това се загатва за хомосексуализъм. Каин бил прогонен още по-на изток в земята на преселенията. Там жена му родила Енох, име, което означава основа, и Библията обяснява, че когато Енох се родил, Каин съгради той град и нарече града по името на сина си Енох. Обичаят да се назовава с еднакво име човек и свързаният с него град се среща в цялата история на Древния изток. Родът на Каин продължил си Рад, Мехияел, Матусал и Ламех. Първородният син на Ламех бил Ювал име, което на иврит означава свирач на лютня. Както пояснява Битие, той беше баща на всички, които свират на гусли и пищялки. Вторият син на Каин, Тувал Каин, Тувел, бил ковач на всякакви медни и железни сечива. Повече не ни се съобщава нищо за тези способни хора в източните земи на преселението, тъй като Старият Завет смятал Руда на Каин за прокълнат и изгубил всякакъв интерес да следи родословието и съдбата му. Вместо това битие, глава 5, се връща към Адам и неговия трети син, Сит, Адам. Научаваме, ние бил 130 годишен, когато родил Сит, и живял още 800 години до 930 годишна възраст. Сит, който родил Енос на 105 годишна възраст, доживял до 912 години. Енос родил Каинан на 90 годишна възраст и умрял на 905 години. Кайнан доживял преклонната възраст 910 години. Неговият син Малелил умрял на 895 години, а синът му Ярет починал на 962 годишна възраст. Битие дава съвсем оскъдни биографични сведения за всички тези допотопни патриарси. Кой е баща им? Кога са се родили наследниците им и, след като роди, още е синове и дъщери, кога са умрели. Но когато идва ред на следващия патриарх, на него се обръща специално внимание. И ред живя 162 години и роди Еноха. Енох живя 65, 165 години и роди Матусала. И откак роди Матусала, Енох ходи по Бога 300, 200 години и роди синове и дъщери. А всички дни Енохови бяха 365 години. Тук се дава обяснението, поразителното обяснение защо на Енох се обръща толкова голямо внимание и се споделят толкова много биографични подробности, защото той не умрял и ходи Енох по Бога и изчезна, понеже Бог го взе. Матусъл живял най-дълго, 969 години, и бил наследен от Ламех. Ламех, който доживял възрастта 777 години, родил Ной героя на историята за потопа. И тук, има кратка историко-биографична бележка. Ламех нарекал така сина си, научаваме ние, защото по това време човечеството търпяло ужасни мъки и земята била гола и не раждала нищо. Като дал такова име на Ной отеха, Ламех изразил надеждата, че той ще ни отеши в работата ни и в труда на ръцете ни при обработване земята, която Господ, Бог, прокле. И така, след десетте поколения до потопни патриарси, благословени с легендарна за каквато я обявяват учените, продължителност на живота, библейското повествование достига важните събития на потопа. Битие представя потопа като възможност, използвана от Господ да изтребя от лицето на земята човеците, които сътворих. Древните автори намират за нужно да дадат обяснение за това изключително сериозно решение. Причината били – Научаваме ние сексуалните извращения на човечеството и по-конретно сексуалните връзки между дъщерите човешки и синовете Божии. Въпреки монотеистичните усилия на съставителите и редакторите на книга Битие, които се опитват да докажат вяра в едно божество в свят, който по това време вярвал в много богове, остават множество пропуски, в които библейското повествование говори за богове в множествено число. Самото понятие е божество, когато Господ не е конкретно назован като Яхве, не е в единствено число – а Елохим в множествено. Когато се явява идеята за сътворяването на Адам, повествованието възприема множествено число да сътворим човек по наш образ и по наше подобие. И по време на случая с плода на познанието, Господ отново говори в множествено число на неназованите си колеги. От четири загадъчни стиха в битие 6, които подготвят сцената за потопа, става ясно, че божествата не е само били много, но дори имали синове в множествено число. Тези синове разстроили Господ, тъй като имали сексуални връзки с дъщерите човешки и осложнили греховете си, като създали полубожествени деца. Когато човеците взеха да се умножават на земята и им се родиха дъщери, тогава синовете Божии видяха, че дъщерите човешки са хубави и взимаха си от тях за жени, кой каквато си избереше, и Старият Завет продължава. В онова време имаше на земята нефилими, Особено пък, откакто синовете на боговете почнаха да влизат при дъщерите човешки, и тие почнаха да им раждат. Това са силните от старо време човеци на Шем. Преводът следва версията на автора. Бележка на преводача: думата нефилими, традиционно превеждани като изполини, буквално означава онези, които бяха захвърлени на земята. Това са синовете Божии, човеците на Шем, народът на ракетните кораби. Отново се връщаме в Шумер при Дингир, праведните от ракетните кораби. Затова нека разгледаме шумерските сведения от там, където ги оставихме, преди 450 000 години. Преди около 450 000 години, твърдят шумерските текстове, космонавти от Мардук дошли на Земята да търсят злато. Не за накити, а защото от това зависело избавлението на 12-та планета. Първата група се състояла от 50-ма космонавти, които се наричали Анонаки, онези от небето, които са на земята. Те се приводнили в Арабско море, насочили се към брега на Персийския залив и установили там първата си земна станция Ериду, дом, построен надалеч. Техният командир бил блестящ учен и инженер, който обичал да плава в морето и да лови риба. Той се казвал е А, чийто дом е вода и бил изобразяван като прототип на водолей, но тъй като ръководил експедицията на земята, получил титлата Енки, господар на земята. Като на всички шумерски богове, негова отличителна особеност е шапка с рога, обр, 51. Изглежда, че първоначалният план предвиждал да извличат злато от морската вода, но той се оказал незадоволителен. Алтернативата била да продължат по трудния начин – да купаят руда в юго Африка, да я превозват с кораб в Месопотамия и там да я топят и рафинират. Готовите златни килчета се пращали с сувалки на орбитиращ около Земята космически кораб, който чакал периодичното завръщане на кораба майка, който пък отнасял от благородния метал на родната планета. За тази цел на Земята били пратени още анонаки и накрая броят им достигнал 600. Още 300 обслужвали сувалките и орбиталната станция. В месопотамския град Сипар, град на птицата, построили космодрум. Мястото било ориентирано спрямо най-характерната особеност на близкоисточния релеф – върховете на Арарат. Основали други селища с различни функции, например родопреработвателния център Бат Тибира, медицинския център Шурупак, които образували летателен коридор с форма на стрела. В абсолютния му център Нибруки, земния кръстопът на Акадски Нипур, построили контролния център – ръководител на това мащабно начинание на планетата Земя бил Енлил, господар на заповедта. На ранното шумерско пиктографско писмо, неговото име и контролният му център се изобразяват като комплекс от структури с високи антени и широки радари – ОБР-52. Еа, Енки и Енлил били синове на тогавашния владетел на 12-та планета Ан на Акадския Ну, чието име означава «Онзи от небето» И пиктографски се обозначава като звезда. Еа бил първородният син, но тъй като Енлил бил роден от сестра на Ано, именно той бил престолонаследник. Енлил бил пратен на Земята и поел командването от Еа, така наречения господар на Земята. Положението още повече се осложнило, когато за главен медик била пратена Нин Хурсак, господарката на планинския връх, природена сестра и на Еа, и на Енлил. И съблазнила и двамата братя. Тъй като според същия закон за наследството нейният син от един от тях щял да наследи трона. Задълбочено от постоянното съперничество между братята, негодованието на Ея накрая се насочило към техния наследник и станало причина за много от последвалите събития. С хилядолетията, макар че за анонаките 3600 земни години се равнявали само на една година от техния жизнен цикъл, тези редови космонавти започнали да мърморят и да се оплакват. Нима задачата им на космонавти наистина била да копаят руда в мрачните, прашни и душни шахти, може би за да избегне търканията с брат си, е я прекарвал все повече време в юго Африка, далеч от Месопотамия. Анонаките, които се трудели в рудниците, насочвали жалбите си към него и разговаряли за взаимните си недоволства. Един ден, когато Енлил пристигнал на обиколка в района на Рудниците, бил даден знак и избухнал бунт. Анонаките напуснали шахтите, изгорили инструментите си, обкръжили резиденцията на Енлил и започнали да викат Стига! Енлил се свързал с Ано и предложил да подаде оставка и да се завърне народната планета. Ано дошъл на Земята. Бил проведен военен съд. Енлил поискал подстрекателят на бунта да бъде осъден на смърт анонаките задружно отказали да го издадат. След като изслушал свидетелските показания, ано стигнал до заключението, че работата наистина е прекадено сложна. Нима трябвало да преустановят златодобива, тогава е предложил изход. В юго Африка, казал той, живеело същество, което можело да бъде научено да работи в рудниците, стига да му дадат образа на анонаките. Той имал предвид Маймоночовека. човека, който бил еволюирал на Земята, ала все още бил далеч под еволюционното равнище, постигнато от обитателите на 12-та планета. След дълги обсъждания е получил разрешение да осъществи проекта си. Сътвори Лулу, примитивен работник. Казали му. Нека той поеме хомота на анонаките. Главният медик Нин Хурсак трябвало да му помогне. След много опити и грешки била разработена нужната процедура. Е и Нинхурсак извлекли яйцеклетка от маймоножена и я оплодили с сперма на млад космонавт. После я имплантирали, но не в отробата на маймоножената, а на космонавтка. Накрая получили съвършен образец и Нинхурсак радостно извикала: Сътворих го, ръцете ми го създадоха. И вдигнала пред очите на всички първия Хоумул Сапиенс, Обр 53, първото земно бебе в епроветка. Но подобно на всеки хибрид, земянинът не можел да се размножава. За да получат още примитивни работници, извличали, оплождали и имплантирали яйцеклетки от маймоножени в матките на богини на раждането, по 14 наведнъж, за да се родят 7 момчета и 7 момичета. Когато земяните поели рододоби в юго Африка, анонаките в Месопотамия започнали да завиждат. И те настоявали за примитивни работници. Въпреки възраженията на Еа, Енлил принудително взел част от земяните и ги завел в един, дома на праведните в Месопотамия. Това събитие е отразено в Библията. След това Господ Бог взе човека, когато създаде, и го посели в Едемската градина, да я обработва и да я пази. И през цялото време космонавтите, които дошли на Земята, били ангажирани с проблема за дълголетието. Техните биологични часовници били настроени за родната им планета. Времето, което и било необходимо за една обиколка около Слънцето, за тях било една година от живота им. Но за една такава година Земята обикаляла Слънцето 3600 пъти 3600 земни години. За да поддържат по-дългите си жизнени цикли на Земята, космонавтите поемали храна на живота и вода на живота, доставени от родната им планета. В своята биологична лаборатория Феридо, чиято емблема била символът на преплетените змии, Обр, 54, е се опитвал да разгадае тайните на живота, размножаването и смъртта. Защо родените на Земята деца на космонавтите стареели толкова по-бързо от своите родители? Защо маймуночовекът живеел толкова кратко? Защо хибридният холмоу, Сапиенс, живеел толкова по-дълго от човека, но съвсем кратко в сравнение с космическите пришълци? Дали се дължало на околната среда? или на унаследени генетични особености. След серия експерименти с генетично манипулиране на хибридите, в които използвал собствената си сперма, Еа получил нов, съвършен образец земянин. Адапа, както го нарекал Еа, имал по-развит интелект и притежавал изключително важната способност да се размножава, но не и дълголетието на космонавтите. Дълбоко разбиране. Той му даде. Даде му знание вечен живот не даримо. Така Адам и Ева от битие получили дара или плода не само на знанието, но и на познаването, библейската ивритска дума за сношение, с цел създаване на потомство. Тази библейска история е иллюстрирана с едно архаично шумерско изображение – Обр, 55. Когато узнал какво е направил Еа, Енлил се разярил. Не било ставало и дума човекът да се размножава като боговете. Нимая щял да му даде и вечен живот, попитал той. Народната планета се разтревожил и Ану. Той от трона си стана и тъй заповяда. Тук Адапа доведете. Оплашен, че неговият усъвършенстван човек ще бъде унищожен в небесните селения, е го посъветвал да избягва храна и вода, защото ще ли да са отровни. Адапа, ти при Ану отиваш, владетеля. Пътя небесен ти ще поемеш, когато на небето отидеш. И до портата на Ано стигнеш, Тамус и Гизида пред портата ще завариш. Те на Ано ще обадят. Благия лик на Ано ще видиш. Когато пред Ано ти се изправиш, когато ти поднесат хляба на смъртта, не яж го. Когато ти поднесат вода на смъртта, не пия. Когато видял Адапа, Ано останал впечатлен от интелигентността му и до каква степен е освоил от тая плана на небето и земята какво ще правим с него? Попитал своите съветници той, след като е го отличил, като му направил шем и му позволил да пътува с космически кораб от земята до Мърдук. Решило се Адапа завинаги да остане на Мърдук и му дали хляба на живота, както и водата на живота. Но предупреден от Еа, той отказал да яде и пие. Когато узнали причината, вече било късно. Той пропуснал шанса си за вечен живот. Върнали Адапа на земята – пътуване, по време на което видял величието на космоса от хоризонта на небето до зенита на небето. Той бил ръкоположен за първожрец на Еридо и Ану му обещал, че от тогава богинята на медицината ще се грижи за човечеството. Но смъртните никога нямало да постигнат висшата си цел – вечния живот. Човечеството започнало да се множи. Хората вече не били роби в родниците и на нивите. Те изпълнявали всякакви задачи, строели домове на боговете – ние ги наричаме храмове и бързо се научили да им готвят, танцуват и свират. Скоро младите анонаки, които били лишени от женска компания, започнали да си взимат за жени дъщерите човешки. Тъй като всички били от еднакво семе на живота и човекът бил хибрид, Създаден с генетичната същност на анонаките, космонавтите и земните жени се оказали биологично съвместими и тия почнаха да им раждат. Енлил наблюдавал всичко това с все по-силни опасения. Първоначалната причина за идването на Земята, смисълът на задачата били забравени. Хубавият живот като че ли бил единствената грижа на анонаките. Природата дала на Енлил възможност да сложи край на опадащите нрави на космонавтите. Земята навлизала в нова ледникова епоха и приятният климат се променял. Засудявало и ставало все по-сухо. Дъждовете уредявали, реките пресъхвали. Реколтите били оскъдни, започнал глад човечеството било подложено на страдания. Дъщери криели храна от майките си, майки изяждали бебетата си. По настояване на Енлил боговете не помагали на хората. Оставете ги да се мъчат, нека броят им намалее, заповядал той. Ледниковата епоха предизвиквала промени и на Антарктида. Ледената шапка, която покривала континента на Южния полюс, от година на година ставала все по-дебела. Под усилващия се натиск, на тежестта и от долната и страна, се увеличавали триенето и топлината. Скоро огромната ледена шапка плавала върху хлъзгава киша от кал. Орбитиращите совалки пратили предупреждение. Ледената шапка ставала нестабилна и ако се плъзнела в океана, образувалата се гигантска вълна щяла да погълне цялата планета. Опасността наистина била изключително сериозна. 12-та планета се връщала към мястото на кръстопътя между Юпитер и Марс. При предишните и доближавания към Земята нейното гравитационно притегляне било предизвикало земетресения и други катаклизми. Сега било изчислено, че гравитацията изпокойно може да предизвика плъзване на ледената шапка в океана и да доведе до глобален потоп. Космонавтите също можели да пострадат от тази катастрофа започнали приготовленията за събиране на всички анонаки при космодрума и за излитането им в космоса преди надигането на гигантската вълна. Надвисналата катастрофа била запазена в тайна от човечеството, тъй като се страхували, че космодрумът ще бъде обграден от тълпи. Всички богове се заклели да крият опасността. Що се отнасяло до хората, казал Енлил, нека загинали, нека семето на земяните бъдело изличено от земята. В Шуропак, града, управляван от Нинхурсак, връзките между хората и боговете били станали най-тесни. Там за пръв път човек бил издигнат за цар. Когато мъките на човечеството станали непосилни, Зиосутра, както го наричали шумерите, поискал помощ от Еа, е и неговите мореплаватели от време на време тайно носили риба на Зиосудра и поданиците му. Ала сега въпросът се отнасял за съдбата на човечеството. Нима творението на Еа и Нинхурсак, трябвало да загине и да се превърне в кал, както искал Енлил, или семето на човечеството трябвало да се запази, действайки на своя глава, е видял в Зиосудра възможност да спаси човешкия род. Следващия път, когато царят дошъл да се моли в храма, Богът шепнешком му отговорил и зад един параван. Като се престорил, че си мърмори сам, той дал на Зиосудра следните наставления. Събори колибите, построй кораб. Презри богатството. Живота спасявай. Остави имота си. Душите спасявай. Вземи по седмина зад всяка преграда. Корабът, който ще сглобиш, нека има. Четири ъгъла и четири борда. Тук и нататък цитатите от Епос за Гилгамеш са по превода на Г. Крумов, освен в специално посочените случаи. Бележка на преводача: Корабът трябвало да може да плава под вода. Подводница която да издържи на прииждащите води. Шумерските текстове толкова подробно посочват размерите и други строителни инструкции за различните палуби и отсеци, че корабът може да се нарисува, както е направил Паул Хаупт, Обр, 56. Е също дал на Зиосудра навигатор и му наредил да насочи кораба към планина на спасението. Планината Арарат, най-високата планинска верига в Близкия изток – чието върхове първи ще ли да се покажат над водата. Потопът започнал както се очаквало. Връх летя бързо от юг, планините удави, с вълни като войни догонваше хората. Анонаките и техните командири наблюдавали катастрофата от орбита около Земята и едва тогава разбрали колко много са заобичали Земята и човечеството. Като в родилни мъки за крещя и штар. Боговете Анонаки заплакаха с нея, седяха и плачеха боговете смирени – Сгушени един в друг, зъзнещи и гладни в своите сувалки. Когато водите се отдръпнали и анонаките започнали да кацат на Арарат, те с радост установили, че семето на човечеството се е спасило. Ала Енлил се разирил, когато видял, че душа тук някаква се е спасила. Наложило се анонаките да го умоляват и е да го убеждава, че за да заселят повторно земята, имат нужда от услугите на хората. Така синовете на Зиосудра и техните семейства били пратени да заселят планинските вериги от двете страни на дворечието и да чакат изсъхването на равнината. Що се отнася до самия Зиосудра? Анонаките живот като на Бог му дариха, вечен дъх като на Бог му дариха. За тази цел те заменили неговия земен дъх с небесен. После отвели Зиосудра, който спасил семето на човечеството и жена му да живее далече, в земята на кръстопътя, земята Тилмун, мястото откъдето излиталто от го заселиха, преводът следва версията на автора. Бележка на преводача: Вече е ясно, че шумерските разкази за боговете на небето и земята, за сътворението на човека и потопа, са изворът, от който черпели своите знания, вярвания и митове другите народи на древния изток. Видяхме, че египетските вярвания съответстват на шумерските че първият египетски свещен град носел името на Ан, че Бенбенът приличал на шумерския гир и така нататък. Днес също е общоприето мнението, че библейските разкази за сътворението и събитията, довели до потопа, представляват сбита еврейска версия на шумерските предания. Библейският герой от историята за потопа, но е аналог на шумерския зиосудра, наричан от напишти в акадските версии но докато шумерите твърдели, че героят от историята за потопа е станал безсмъртен, в Библията не се споменава такова нещо. Обезсмъртяването на Енох също е предадено набързо, за разлика от подробния шумерски разказ за Адапа и други текстове, свързани с подобни възнасения. Това безцеремонно отношение на Стария Завет обаче не успяло да попречи на разпространението през хилядолетията на легендите за библейските герои и тяхното пребиваване и или за връщане от рая. Според най-древните предания, запазени в множество версии, които произлизат от съчинение, датиращо от преди близо 2000 години, наречено Книга за Адам и Ева. Адам се разболял на 930 годишна възраст. Когато видял баща си болен и страдащ, синът му си решил да отиде при най-близката порта на рая и да отправя молба към Бог. Може би той ще ме послуша и ще прати своя ангел да ми донесе плода за който си купнял, плода на дървото на живота. Ала Адам приел смъртната си съдба и искал само да бъде избавен от мъките си. Затова помолил жена си Ева да вземе сит, двамата, заедно да отидат при рая и да не молят за плода на живота, а само за една капка от мирото на живота, което течало от дървото, и да ме помажете с него, да да получа облегчение от болките. Ева и Сит сторили както поискал Адам, стигнали при райската порта и помолили Господ. Накрая им се явил Архангел Михаил, само за да им съобщи, че искането им няма да бъде изпълнено. Времето на Адамовия живот се изпълни, казал им той, и смъртта му не можела да се отклони или отложи. Адам починал след 6 дни. Дори историците на Александър пряко свързвали чудотворните му приключения с Адам, първия човек живял в рая, доказателство за неговото съществуване – и животворни свойства. Връзката в случая с Александър бил уникалният камък, който излъчвал светлина. Адам го взел със себе си от Едемската градина и той се предавал от поколение на поколение, докато не попаднал в ръцете на един безсмъртен фараон, който на свой ред го дал на Александър. Аналогията става още по-очевидна, когато разгледаме старата еврейска легенда, че жезълът на Моисей, с който били извършени много чудеса, включително разделянето на водите на Трастиковото езеро, също идвало от Едемската градина. Адам го дал на Енох, който го дал на своя правнук, Ной, герой от историята за потопа. После бил предаван от поколение на поколение в рода на Сим, сина на Ной, докато не стигнал до Авраам, първия еврейски патриарх. Авраамовият правнук Йосиф го взел със себе си в Египет, където се издигнал до най-висшия сан в двореца на фараона. Жезълът останал в съкровищницата на египетските владетели и така стигнал до Моисей, който бил отгледан като египетски княз, преди да избяга на Синайския полуостров. Според една от версиите, жезълът бил издялан от камък, според друга бил направен от клон, отсечен от дървото на живота, което растяло в Едемската градина. В тези взаимопреплитащи се връзки, които стигат до най-древни времена, има и разкази, свързващи Мойсей Сенох. Една еврейска легенда, наречена Възнасенето на Моисей, разказва, че когато Господ повикал Моисей на Синай и планина и му възложил да изведе израилтяните от Египет, Моисей възразил с различни аргументи, сред които неговата бавна и не особено красноречива реч. За да го избави от слабостта му, Господ решил да му покаже своя престол, небесните ангели и небесните загадки. И Бог заповяда на Метатрон, ангела на Лика, да отведе Моисей в небесните селения. Ужасен, Моисей попитал Метатрон, кой си ти? И ангелът, буквално пратеник. Божи отговорил, аз съм Енох, син на Ярет, твоят праотец. Придружен от ангелския Енох, Моисей обиколил седемте небеса, видял Ада и Рая. После бил върнат на Синай планина и приел възложената му задача. Светлина върху Енох – и неговата грижа за надвисналия потоп, и Ной хвърля друг древен извор – книга на юбилеите. В древността тя също била известна като Апокалипсис на Моисей, тъй като се вярвало, че е написана от Моисей на Синай планина под диктовката на Ангел Божий. Учените обаче смятат, че е съставена през II век. Пере, Хере, тя плътно следва библейското повествование на книга Битие, но дава повече подробности, като например имената на съпругите и дъщерите на допотопните патриарси и се спира на събитията, преживени от човечеството в онези праисторически дни. Библията ни съобщава, че баща на Енох бил Яред, спускане. Но не е и защо носи такова име. Книга на юбилеите допълва липсващата информация. В нея се казва, че родителите на Яред го нарекли така. Защото по негово време ангелите Божии се спуснаха на земята, онези, които се наричат наблюдателите да кажат на децата човешки, че трябва да установят ред и справедливост на земята. Книга на юбилеите разделя епохите на юбилеи и разказва, че през 11-тия юбилей и ред си взе жена на име Барака, ярка мълния, дъщеря на Расуел, дъщерята на брата на неговия баща. И тя му роди син, и той го нарече Енох. И пръв сред мъжете, родени на земята, Енох се научи на писмо, знание и мъдрост, и записа знаците на небето по реда на техните месеци в книга, та човеците да познават сезоните на годината по реда на отделните месеци. През 12-тия юбилей Енох взел за жена едни, моят Едем, дъщеря на Данаил. Тя му родила син на име Матусал. После Енох беше с ангелите Божии 6 юбилея и те му показаха всичко, дето е на земята и в небето. И той записа всичко. Но бедата вече назрявала. Книга Битие съобщава, че преди потопа синовете Божии видяха, че дъщерите човешки са хубави и взимаха си от тях за жени, кой каквато си избереше. И разкая се Господ, задето беше създал човека на земята и се огорчи в сърцето си. И рече Господ, ще изтребя от лицето на земята човеците, които сътворих. Според книга на юбилеите Енох, изиграл известна роля за новото отношение на Господ, тъй като свидетелства за наблюдателите, които бяха съгрешавали с дъщерите човешки и свидетелства срещу всички им. И за да бъде защитен от отмъщението на съгрешилите ангели Божии, той беше взет и сред децата човешки и беше поставен в Едемската градина. Конкретно посочена като едно от четирите Божи места на земята, тя била скривалището, където Енох написал своя завет. След това се родил Ной, праведникът, избран да се спаси от потопа. Неговото раждане съвпаднало с смутните времена, когато синовете Божии се отдавали на сексуални развлечения с смъртни жени, довели до криза на патриархалното семейство. Както разказва книгата на Енох, Матусъл взе жена на сина си Ламех и тя зачена от него и му роди син. Но бебето, което се родило, не било обикновено. Тялото му беше бяло като сняг и червено като цвят на роза и косата по главата му и дългите му кадрици бяха бели като вълна и очите му бяха красиви. И когато отвори очи, той освети целия дом като слънце и цялата къща беше светла. И после се изправи в ръцете на акушерката, отвори уста и заговори с Господ на правдата. Поразен, ламех изтичал при баща си Матусал и казал «Родих странен син, различен от човека и подобен на синовете Божии, и неговата природа е различна, и не е като нас. И ми се струва, че не се е родил от мен, а от ангелите. С други думи, подозирал, че жена му не е забременяла от него, а от ангел. Тогава на Ламех му хрумнало нещо. След като дядо му Енох живеел при синовете Божии, защо да не го помоли да разрови тази история? И сега, татко, казал той на Матусъл, те моля да идеш при Еноха, твоя отец, и да узнаеш от него истината, защото неговото обиталище е при ангелите. Матусал изпълнил желанието на Ламех, отишъл в божествените селения, повикал Енох и му разказал за необикновеното момче. Енох поразпитал тук там и уверил Матусал, че Ной е истински син на Ламех и че необикновеният му вите поличва. Ще има потоп и голямо опустошение и щял да се спаси само онзи син, който носил името Ной отеха и неговото семейство тези бъдещи събития, казал на сина си Енох, прочетох в небесните плочки. В тези древни, макар и извън библейски писания, синовете Божии, които участвали в допотопните развлечения, са наречени наблюдатели. Това е същата унази дума «нетер» – наблюдатели, с която египтяните наричали боговете и точното значение на името Шумер – мястото, където се приземили. Различните древни книги, които хвърлят още светлина върху драматичните събития в дните преди потопа, са запазени в няколко версии, които са само преводи, преки или непреки, на изгубени ивритски оригинали. Тяхната автентичност обаче се потвърждава от нашумялото през последните десетилетия открития на свитъците от Мъртво море. Тъй като сред находките има фрагменти, несъмнено представляващи откази от ивритските оригинали на такива патриаршески мемуари. От особен интерес за нас е един фрагмент от свитък, който се отнася за необичайното раждане на Ной и от който можем да научим оригиналната ивритска дума за понятието, превеждано като наблюдатели или изполини, не само в древните версии, но и от съвременни учени, като Т. Десето Римско. Гастър, писанията от Мъртво море и Десето Римско. Дюпон Сумер, есенските писания от Кумран. Според тези учени, колона второ римско от фрагмента започва последния начин. Ето, аз помислих в сърцето си, че детето е на някой от наблюдателите, от светите, и че всъщност е на изполините. И сърцето ми в мен се промени заради детето. Тогава аз, ламех, побързах да ида при Батенос, жена ми, и рекох, искам да се закълнеш в най-святото, в Господа, царя на всички светове, владетеля на синовете небесни, че ще ми кажеш истината дали. Но когато се обърнем към ивритския оригинал, Обр 57, установяваме, че там не пише наблюдатели, а не филим, същото понятие, което е използвано в Битие 6 в българския превод из Полини. Бележка на преводача. Следователно, всички древни текстове взаимно се потвърждават. Дните преди потопа били времето, когато имаше на земята нефилими. Това са силните, от старо време славни човеци от ракетните кораби. Преводът следва версията на автора. Бележка на преводача Според шумерските царски списъци потопът станал 120 шара, 120 орбити от по 3600 години след първото кацане на Земята. Това го датира преди около 13 000 години. Точно по това време, внезапно свършила последната ледникова епоха, и възникнало земеделието. След 3600 години започнала новокаменната епоха, както я наричат учените, епохата на керамиката. После, след още 3600 години, ненадейно разцъфтяла цивилизацията в дворечието, в Шумер. По цялата земя имаше един език и един говор, казва книга Битие, ала скоро след като се заселили в земята Сенар, Шумер, и си построили жилища от печени тухли, Хората се наговорили да си съградим град и кула, висока до небето. Шумерските текстове, от които черпи библейският разказ, все още не са открити, но в различни шумерски извори се натъкваме на алюзии за това събитие. Очевидно Еа се опитвал да привлече човечеството в налагането на контрол над космодрума на Нефилимите, поредният епизод от постоянната връжда между Еа и Енлил, която вече била обхванала и техните потомци. В резултат, съобщавани Библията, Господ и неговите неназовани колеги решили да пръснат човечеството и да смесят езиците му, да му дадат отделни цивилизации. Разискванията на боговете през епохата след потопа са споменати в различни шумерски текстове. В епос за Етана се казва Великите анонаки, които определяха съдбата, обмисляха бъдещето на Земята. Онези, които създадоха четирите региона, които установиха селищата, които наблюдаваха земята, бяха прекалено възвишени за човечеството. Ето защо решението за създаване на четирите региона било придружено от решение за определене на посредници, царе, жреци, между боговете и хората. Така царската власт повторно беше спусната на земята от небето. В опит, който се оказал безуспешен, да сложат край на враждата между родовете на Енлил и Ея, боговете теглили жреби, за да определят властта над регионите. В резултат Азия и Европа се паднали на Енлил и неговите потомци, а Ея получил Африка. Първият район на цивилизацията се състоял от Месопотамия и околните земи. Планините, където възникнало земеделието и оседналият живот, земите, които станали известни като Елам, Персия и Асирия, били дадени на Енлиловия син Нин Урта, негов законен наследник и пръв войн открити са шумерски текстове, които разказват за геройските усилия на Нинурта да отводни планинските проходи и да се погрижи за оцеляването на поданиците си в суровите времена след потопа. Когато пластовете тиня, покриващи дворечието, изсъхнали достатъчно, за да позволят земята отново да бъде заселена, шумер и земите на запад, до Средиземно море, били поставени под властта на енлиловия син Нан, Нар, на Акадски син. Великодушен бог – той ръководил възстановяването на Шумер, повторното построяване на допотопните градове на първоначалните им места и създаването на нови селища. Към последната група се отнася неговата любима столица Ур, родното място на Авраам. Сред изображенията му е полумесецът, негов небесен аналог, Обр 58, на най-големия син на Енлил и Шкур, когато акътците е наричали Адат. Дали северозападните земи, Мала Азия и Средиземноморските острови, откъдето в последствие Гърция получила цивилизацията, царската власт. Подобно на Зевс в по-късна Елада, Адат се изобразява яхнал бик и с раздвоена мълния в ръка. Ея също разделил втория район между синовете си. Известно е, че един от наследниците му на име Нергал управлявал най-южните части на Африка. Друг негов син на име Гибил освоил от баща си изкуството на рододобива и металургията и поел контрола над африканските златни родници трети син, любимецът нея, носил името народната планета Мардук и баща му го изучил на всички науки и астрономия. Около 2000-та година, Пере, Хере, Мардук узурпирал властта на Земята и бил обявен за върховен бог на Вавилон и четирите дяла на света. И както вече видяхме, друг негов син с египетското име ръцарувал в сърцето на цивилизацията на този район, цивилизацията в долината на Нил. Както се установи едва преди 50-ти на години, третият район бил индийският субконтинент. И там възникнала велика древна цивилизация, макар и около хиляда години след Шумерската. Това е цивилизацията в долината на река Инд и нейният център бил царски град, разкопан при Харапа. Тамошният народ не почитал бог, а богиня. Храбските керамични фигурки я представят като привлекателна жена с огърлици и гърди, подчертани сивици, пресичащи тялото й. Тъй като писмеността на харабската цивилизация още не е разчетена, никой не знае как била наричана тази богиня, нито точно каква била тя. Ние обаче смятаме, че тя е дъщеря на син, която шумерите наричали Ирнини, силната, сладко ухаяща господарка, а акътците – Иштар. Шумерските текстове разказват за владенията й в далечна земя, наречена Арата – земя с жито и хамбари като харапа, докъдето тя летяла, облечена като пилот. Поради необходимостта от Космодрум четвъртият район бил отделен от великите анонаки. Не за човечеството, а за тях на изключителна употреба. Всичките им космически съоръжения от времето на кацането им на Земята, космодрумът в Сипар, контролният център в Нипур, били разрушени от потопа. Ниската месопотамска равнина – също била прекалено блатиста, за да позволи възстановяването на тези жизнено важни съоръжения. Трябвало да изберат ново място за космодрум, по-високо, но също подходящо, уединено, но достъпно. Това трябвало да е свещена земя. Забранена зона, достъпна само със специално разрешение. На шумерски тя се наричала Тилмун, буквално земя на ракетите. Начело на новия космодрум поставили сина на син и следователно внук на Енлил. Близнака на Ирнини, Иштар. Той се казвал Отто Сияйния на Акадски шамаш. Именно Отто майсторски осъществил операция Потоп, евакуацията на Сипар. Той бил командир на космонавтите, базирани на земята Орлите. И в официални случаи гордо носил орловата си униформа. Обр 59. В дните преди Потопа разказват преданията неколци на избрани смъртни били възнесени от космодрума. Адапа който пропуснал шанса си и Медоранки, когато боговете Шамаш и Адат откарали в небесните селения, за да бъде посветен в жреческите тайни, и после върнат на земята. После бил Зиосудра, дните на неговия живот са удължени. Героят от историята за потопа, който бил отведен с жена си да живее в Тилмун, в епохата след потопа, съобщават шумерските извори, Етана, древен владетел на Киш, бил възнесен с Шем в божествените селения за да му бъде дадено растението на подмладяването и раждането, но той се страхувал и не успял да завърши пътуването. Фараонът Тутмос, трето римско твърди в надписите си, че Бог го възнесъл на небето и го върнал на земята. Той ми отвори портата на небето. Той разтвори пред мен портала на неговия хоризонт. Издигнах се в небето като божествен сокол, че можех да виждам неговите тайнствени пътища в небето. Изпълних се с разбиране за боговете, в по-късните спомени на човечеството, Шемът бил почитан като обелиск и ракетният кораб, на който отдавали чест орлите. Бил заменен със свещено дърво на живота – Обр 60. Но в Шумер, където боговете били действителност, също като в Египет, когато царували първите фараони, Тилмун, земята на ракетите, била истинско място – Място, където човекът можел да намери безсмъртие. И там, в Шумер, написали историята на човека, който, неканен от боговете, се отправил да промени съдбата си. Седем Гилгамеш – царят, който отказал да умре. Шумерската история на първото известно търсене на безсмъртието разказва за един много древен владетел, който помолил своя божествен кръстник да го пусне в земята на живота. За този необикновен цар древните писари писали епоси. Те разказват, че в съкровеното вникна, разгада тайни и донесе вести от преди потопа. Ходи надалече, завърна се мрачен. И своите премеждия на камък записа от този древен шумерски разказ са запазени по-малко от 200 стиха. За него ни е известно обаче от преводите му на езиците на народите, които наследили шохмерите в Древния изток – асирийци, вавилонци, хети, хурити. Всичките разказвали и преразказвали епоса и глинените плочки, на които са записани тези по-късни версии, някои невредими, други повредени, голям брой направо нечетливи, са позволили на учените за един век да свържат частите от историята. В основата на достигналия до нас вариант са 12 плочки на акадски язик, произхождащи от библиотеката на Ашурбанипъл в Ниневия. Първ за тях съобщава Джордж Смит. Чиято работа в Лондонския британски музей била да подрежда, сравнява и категоризира десетките хиляди плочки и фрагменти от плочки, пристигащи от Месопотамия. Един ден вниманието му привлякал фрагментарен текст, в който, изглежда, ставало дума за потопа. Нямало грешка. Клинописните текстове от Асирия разказвали за цар, който намерил героя на потопа и изслушал разказа му за това събитие. С разбираемо вълнение, ръководителите на музея пратили Джордж Смит да търси липсващите фрагменти на самия археологически обект. Той извадил късмет и намерил достатъчно, за да възстанови текста и да определи последователността на плочките. През 1876 г. Джордж Смит убедително доказал, че както предполага заглавието на труда му, това е халдейският разказ за потопа. По езика и стила той заключил, че е съставен в Вавилон около 2000-та година. Пере, Хере, Джордж Смит отначало прочел името на царя, който търсил Ной като издобор и предположил, че това е не друг, а библейският цар Нимрод. Известно време учените вярвали, че историята наистина се отнася за първия могъщ цар и наричали 12-те плочки епос за Нимрод. Новите находки и проучвания установили шумерския происход на историята и истинското четене на името на героя. Гилгамеш, други исторически текстове, сред които шумерските царски списъци, потвърдили, че той бил владетел на Урук, библейския ерех, около 2900 година. Пере, Хере, следователно епос за Гилгамеш. Както днес се нарича това древно литературно произведение, ни връща близо 5000 години в миналото. Трябва да познаваме историята на Урук, за да разбираме драматичните мащаби на Епоса. Шумерските исторически сведения потвърждават библейския разказ и също съобщават, че след потопа царската власт била възстановена в Киш. В резултат на амбициите на Ирнини и Штар, която изобщо не обичала далечните си владения, столицата била преместена в Урук. Отначало в Урук нямало нищо друго, освен светилище с огромен Зикурат, наречен Ан на Дом на Ан върху който се издигал храмът на Ан, господаря на небето. По време на редките си посещения на земята Ан, харесал Ирнини. Той дал титлата Ин Ан на възлюбена на Ан. Древната мълва предполага, че тя му била възлюбена не само в платоничния смисъл и позволил да живее в зикората Яна, който иначе постеял. Но каква полза от град, без обитатели, от власт, без поданици? Не много далеч на юг, на брега на Персийския залив, се намирал Ериду, където в полусамотение живеел Еа. Оттам той следял човешките дела и давал знания и цивилизация на човечеството. Пленителна и парфюмирана, Инана посетила Еа, нейн дядо. Влюбен и пиян, е изпълнил желанието й да направи урок новия център на шумерската цивилизация, седалище на царската власт вместо Киш. За да изпълни грандиозните си планове, чиято крайна цел била да влезе във вътрешния кръг на 2 на велики богове, Инана Ищар си осигурила подкрепата на брат си Ото Шамаш. Макар в дните преди потопа браковете между нефилимите и дъщерите човешки да предизвиквали гнева на боговете, след опустошителния катаклизъм, те вече не се мръщали на тази практика. Случило се така, че по онова време първожрец в храма на Ан бил син на Шамаш от човешка жена. И Шамаш го помазали за цар на Урук и така поставили началото на първата в света династия царе жреци. Според шумерските царски списъци, той управлявал 324 години. Неговият син, който построи Урук, царувал 420 години. Когато на престола се възкачил Гилгамеш, Петият владетел от тази династия, Урук вече бил процъфтяващ шумерски център, господстващ над съседите си и търгуващ с далечни земи Обр 61. Потомък на великия бог Шамаш по бащина линия Гилгамеш бил смятан за бог 2 трети, човек една трета поради факта, че негова майка била богинята Нинсун Обр. 62. Затова му била дадена привилегията името му да се изписва с представката Божествен. Горд и самоуверен, Гилгамеш отначало бил великодушен и съвестен цар и се занимавал с обичайните задачи да издига отбранителни валове и да украсява храма. Но колкото повече научавал за боговете и хората, толкова по-неспокоен ставал. Насред веселба, мислите му се насочвали към смъртта. Дали заради Божествените си две трети, и той щял да живее толкова дълго, колкото полубожествените си предци, или щяла да надделее третата третина и да му отреди живот на смъртен. Не след дълго той признал безпокойството си на Шамаш. Другарят, обичан на пръст, се превърна, Енкидо, обичният на пръст, се превърна. И аз като него, навярно ще легна и никога вече не ще се надигна, казал той на Бога. Шамаш избегнал прекия отговор тъй като може би самият той не го знаел. И се опитал да накара Гилгамеш да приеме съдбата си, каквато и да е тя, и да се радва на живота, докато може, когато боговете създадоха човека, смъртта отредиха за човешка участ, а с човешката участ само те разполагат. За това заключил Шамаш. За това Гилгамеш напълни си стомаха. И денем и нощем бъди все весел, и всеки свой ден превръщай в празник – Весели се, танцува и денем, и нощем, носи само празнично бляскави дрехи, косите си гъсти, измивай редовно, води на разходка своите дечица. И грабвай жена си в мъжка прегръдка, само в това е човешката радост. Алагилгамеш отказал да приеме съдбата си. Нима не бил две трети бог и само една трета човек. Тогава защо по-малката смъртна част, а не по-голямата, божествената, определяла частта му? Героят не скитал денем, не спял нощем и се опитвал да запази младостта си, като се натрапвал на новобрачни двойки и настоявал да се люби с булката преди младоженеца. Една нощ му се явило видение, което почувствал като поличва. Той се втурнал при майка си да й разкаже съня си, за да му го разтълкува. През нощта, мое майко, весел се движех. Сред мъжете, под звездите на в небето, но върху мен се стовари щитът на Ано. Щитът на Ано се спуснал от небето и паднал близо до него. Гилгамеш продължава разказа си. Аз го повдигнах, но той беше тежък. Блъснах го силно, но напразно не мръдна, докато се опитвал да повдигне щита на Ано, който сигурно дълбоко бил потънал в земята, Страната ни цяла се събра край него, първенците, войската застанаха зад него. Падането му на земята очевидно било видяно от мнозина, тъй като урукските хора се събраха край него. Въпреки че не е подробно описан в текстовете, въпросният обект определено не бил безформен метеорит, а нещо изваено, достойно да бъде наречено Воин на Ано. Явно древният читател не се нуждаел от повече обяснения, тъй като познавал това понятие или неговото изображение което навярно било аналогично на това от цилиндричния печат на обр. 63. Текстът за Гилгамеш нарича долната част на този обект Нозе. Той обаче имал и други характерни части и в него дори можело да се влезе, както става ясно от по-нататъчния разказ за събитията. Силно притиснах горната му част. Не успях да повдигна капака му. ито неговия възносител, с унищожителен огън, тогава върха му откъснах и в дълбините му влязох. Неговата подвижна част, която се повдига нагоре, аз донесох при тебе, преводът следва версията на автора. Бележка на преводача, Гилгамеш бил сигурен, че появата на този обект е поличба от боговете за неговата съдба. Ала майка му, богинята Нинсун, го разочаровала. Онова, което се спуснало като звезда от небето, отговорила тя, предсказвало пристигането на другар, предан, приятел-спасител, с сила невиждана ни иде в страната. Другар ще ти бъде, не ще те остави. Така изтълкувах съня ти, сине. Тя знала за какво говори, тъй като без знанието на Гилгамеш, в отговор на молбите на урукския народ към боговете да разсеят неспокойния цар, те му пратили дивак, който да се бори с него. Казвал се Енки Ду. Творение на Енки, нещо като праисторически човек, който живеел в пустоща с зверовете, направо от степните крави мляко е сукъл. Изобразяват го гол, брадат, с рошава коса, често в компанията на животинските му другари, обр, 64. За да го окрутят, урукските първенци използвали блудница. Енкиду, който до тогава познавал само компанията на зверовете, дълго се любил с жената и възвърнал човешката си природа. После тя го завела в крайградски лагер, където го научили на урукска реч и обноски, и му разкрили навиците на Гилгамеш. Първата му среща с царя станала през нощта, когато Гилгамеш излязал от двореца си и започнал да скита по улиците в търсене на сексуални приключения. Енкидо го причакал и му препречил пътя. Гилгамеш и Енкидо се сграбчиха, като бикове гневни се сбиха, разтърсвали се стени, касите на вратите се изкъртвали. Накрая Гилгамеш коленичи и борбата приключила. Непознатият го победил царят и яроста си потисна, окроти си сърцето. И когато Енкидо се обърнал към него, Гилгамеш си спомнил майчините си думи. Това бил новият му другар. И те се целунаха, заклеха се в дружба, когато двамата станали неразделни приятели, Гилгамеш му разкрил страха си от смъртта. Когато Енкидо чул това, очите му плувнаха в сълзи горчиви, натъжи се сърцето му, той тежко въздъхна и казал на царя, че има начин да надхитри съдбата си да влезе в тайния дом на боговете. Ако Шамаш и Адат застанели на негова страна, боговете ще ли да го направят като себе си? Божественият дом, казал Енкидо, бил в планините покрити с гасталаци от кедри. Той случайно го открил, когато скитал с дивите зверове, но планината била пазена от свирепо чудовище на име Хумбаба. Познавам, мой друже, планината, бях в нея, когато бродех с зверовете. Лесът се простира на множество меру, кой ще проникне в гасталака безкраен, гърмът на хумбаба залива земята, устата му е пламък, дъхът му е гибел. Как ще отидем? В гората от Кедри, Гилгамеш, хумбаба е воин. Могъщ е, не спи той ни денем, ни нощем. Шамаш надарил е хумбаба с сила, надари го и аддо с безстрашие волно. Фактът, че главното задължение на хумбаба било да не допуска смъртни в Кедровата гора, още повече разпалил желанието на Гилгамеш да отиде там, тъй като така можел да стане Бог и да избегне смъртната си участ. Небето, мой друже, достигнали смъртен, боговете и слънцето само са вечни, а човекът живее броени години, мимолетно е всичко, което той стори. Ти от сега ли от смъртта се страхуваш? Къде е тя, силата на твоята храброст? Аз ще тръгна пред тебе, ти викай в гърба ми, Върви и не бой се! Планът бил следният. Трябвало да отидат в подземното място на Шамаш в Кедровата планина, за да могат да достигнат небето като боговете. Дори най-високият човек, по-рано посочил Гилгамеш, не можел да достигне небето. Сега вече знаел къде е мястото, откъдето може да достигне небето. Той коленичил и отправил молитва към Шамаш. Аз тръгвам, но вдигам ръце към Шамаш. Върни ме в Орукския пристан. Загърни ме със своята закрила. За съжаление, фрагментът с отговора на Шамаш е отчупен от плочката. След това обаче четем. Ориста си научил. Той, Гилгамеш, седна заплака. Очевидно получил разрешение да тръгне. Само, че на свой риск. Въпреки това, Гилгамеш решил да отиде и да се бие с Хумбаба без божествена помощ. И да падна в боя, ще ме прославят. Гилгамеш падна в битка с Хумбаба с Вирепия ала ако победя, продължил той, ще получа шем, онова, с което се постига вечността. Когато Гилгамеш поръчал специално оръжие, с което да се бие с хумбаба, урукските старейшини се опитали да го разобедят. Млад си ти още, отбелязали те, защо да рискуваш да умреш, след като ти остават още толкова много години живот. Сам не разбираш какво си замислил. Те събрали всички известни сведения за Кедровата гора и нейния пазител и предупредили царя. Чудовищен образ има Хумбаба. И кой би отблъснал неговите оръжия, защо те примамва такова безумство? Схватка неравна с обсадната машина Хумбаба. Последният стих следва превода на автора. Бележка на преводача: Алагилгамеш и слуша словата съвети, и към своя приятел със смях се обърна. Определянето на Хумбаба като обсадна машина с чудовищен образ, само го окоражило да повярва, че пазителят е подвластен на заповедите на боговете Шамаш и Адат. Тъй като самият той не получил изрично обещание за подкрепа от страна на Шамаш, Гилгамеш решил да се обърне към майка си. Ръка за ръката се хванаха двамата, Гилгамеш и Енкидо отидоха в Егалма, пред взора на Нинсун, царицата славна. Гилгамеш влезе в чертога и царствен. Реших се, о, Нинсун, на поход да тръгна по друми далечни чак при Хумбаба, в небивала битка ще вляза с него, по път неминаван се готвя да тръгна. Поддържа и за шамаш благовонно кадило. Богинята го послушала. Запъти се Нинсун към своите покои. Хлами да облече, за тялото достойна, накити се с нанис, за град тай достоен. Наложи тиара, после вдигнала ръце в молитва към шамаш и му прехвърлила отговорността за пътуването. Защо ме дари ти с син, а положи в градта му такова сърце неспокойно, риторично попитала тя. Докосна го ти, затова тръгва на път предалечен, чак при Хумбава. Нинсун призовала Шамаш да закриля Гилгамеш. Докъдето от поход при нас се не върне, докъдето не стигне гората от кедри, докъдето не убие кръвника Хумбава. Когато научили, че Гилгамеш все пак заминава за пристана, старейшините го благословили и го посъветвали – посни да крачи пред тебе Енкидо, познава той всеки проход в горите и всеки навик на злия хумбава. Отпред който крачи, другаря си брани, и те призовали подкрепата на Шамаш. Шамаш да изпълни твоите копнежи, да своите замисли сбъднати да видиш, нека разтваря пътеките скрити, път да разтваря за твоите крачки, пред твоите стъпки планини да разтваря. Нинсон също се простила с тях. Тя се обърнала към Енкидо, и го помолила да пази Гилгамеш. Ти не си мое чедо, Юнако Енкидо, но от днес те въздигам за брат на сина ми, казала му богинята, и свещен знак окачи на врата му. И двамата се отправили на опасното си пътуване. Четвъртата плочка от Епос за Гилгамеш е посветена на пътуването на другарите до Кедровата гора. За съжаление, тя е толкова фрагментарна, че макар да са открити паралелни фрагменти на хетски язик, не може да бъде свързан последователен текст. Очевидно е обаче, че двамата изминали много път в западна посока. Енкидо от време на време се опитвал да убеди Гилгамеш да се откаже. Хумбаба, предупреждавал го той, можел отдалече да чуе крава. Неговата мрежа можела да лети на голямо разстояние, викът му отеквал от мястото, където става издигането, чак до Нипур, слабост обземала онзи, който се приближавал до горската порта. Да се върнем, помолил го Енкидо, ала другарите продължили напред те достигнаха двамата планината зелена. Продължиха безмълвно да крачат редом. Поспряха от леса удивени. Погледаха кедрите снажни. И прохода зейнал в гората. Там е минал Хумбаба, прорязал пътеки. Те водят направо удобни пътеки. Сред планинските кедри са думат престолът. На богинята Ирнини. Изпълнени с благоговение и умора, двамата легнали да поспят. Посред нощ се събудили какво ме стресна? Попитал Гилгамеш. Едва отново се унесли, когато царят повторно събудил Енкидо. Явило му се видение, казал той, макар че не бил сигурен дали е сънувал. Мой друже, Енкидо, току-що сънувах. Сън втори, мой друже. Видях ни в него. В Клисура планинска стояхме с тебе. Планината се срина, скала ме събори, крака ми затисна. Лъчи запламтяха и мъж в тях зърнах с небивала хубост, с чар не надминат. И той ме измъкна изпод скалите, напои ме с водица, разведри ми сърцето, помогна ми да стъпя с нозе на земята. Кой бил този мъж? С небивала хубост, който измъкнал Гилгамеш изпод сриналата се планина. Какви били тези лъчи, които придружавали лавината? Енкиду не можел да му отговори. Уморен, той отново заспал. Ала нощната тишина пак била нарушена сред нощ се прекъсна сънят му, той стана. И тъй се обърна към своя приятел. Не викна ли, друже, какво ме събуди? Не ме ли побутна? Какво ме стресна? Не е Бог ли преминал? Плътта ми обжари? Енкиду отвърнал, че не го е събудил. И оставил другаря си да се пита, дали край него не е преминал Бог. Озадачени, двамата за пореден път заспали, само за да се събудят отново. Ето как описва видението си Гилгамеш. Тъкно сън трети, друже, сънувах. Всеки от него ужасен би потръпнал. Крещеше небето, земята кънтеше. Денят помрачняваше, разсла се тамата. Светкавица блесна, пожарище пламна. От облаци гъсти порой, страшен ливна. Огаснаха мълниите, пожарът огасна. Планината се срина, в прах се превърна. Гилгамеш трябва да е разбрал, че е видял възнасене на небесна камера. Треперещата от рева на двигателите земя, облаците дим и прах обгърнали местността, помръкналото утринно небе, блясъка на изригващите от двигателите пламъци и угасването на мълниите след издигането на ракетата. Наистина ужасна гледка. Но тя само насърчила героя да продължи, тъй като това потвърждавало, че наближава пристана. На сутринта другарите се опитали да навлязат в гората, като грижливо избягвали дърветата оръжия, които убиват. Енкидо открил портата, за която бил разказал на Гилгамеш. Но когато понечел да я отвори, невидима сила го отхвърлила назад и той лежал парализиран цели 12 дни. Когато възвърнал способността си да се движи и говори, той помолил царя, в гората, мой друже, не бива да влезем. Ала Гилгамеш имал добра вест за другаря си. Докато Енкидо се възстановявал, той бил открил тунел. По шума, който чул отвътре, можел да прецени, че води до заграждението, от което се издават повели. Хайде, казал той на Енкидо. Мой друже, не стой тъй да влезем в гората. Гилгамеш сигурно бил прав, защото шумерският текст съобщава. Гилгамеш откри тайния дом на анонаките. Входът на тунела бил обрасъл или скрит, с дървета и храсти и затрупан с пръст и камъни. Докато Гилгамеш сечеше дърветата, Енкидо изкореняваше пънове. Но тъкмо, когато отворили достатъчно голям проход, до Чухум баба, тези удари тежки рипна от ярост. Той най-после излязъл на сцената в търсене на натрапниците. Видът му бил ужасен, зъбите му били като на змей, лицето му било лъвско, приближаването му било като прииждане на потоп. Най-страшен бил неговият светещ лъч. Той излизал от челото му и поглъщал дървета и храсти. Нищо не можело да избяга от смъртоносната му сила. Един шумерски цилиндричен печат изобразява неизвестен бог, Гилгамеш и Енкидо, застанали от двете страни на механичен робот, несъмнено чудовището с смъртоносните лъчи от Епоса Обр 65. Фрагментарните текстове показват, че Хумбаба можел да се обгръща в седем плаща, но когато се появил на сцената, той бил само с един. Двамата другари се възползвали от тази възможност. И се опитали да го нападнат от засада. Когато чудовището се обърнало към тях, смъртоносният лъч на челото му оставил огнена диря. В последния момент от небето дошла помощ. Видял затрудненото им положение, Шамаш Небесният се провикна отгоре. Не се опитвайте да избягате, посъветвал ги той, тръгнете към него. После Богът вдигнал няколко вихрушки, които духнаха свирепо право в очите на злия Хумбаба и неутрализирали лъча му както възнамерявал Шамаш, угаснаха мълниите, пожарът угасна. Скоро Хумбаба бил обездвижен. Напред. И да мръдне, не може. Назад, да остъпи, не може. Тогава двамата го нападнали. Енкидо право в градта го удари. На третия удар той падна. Така да убиха пазача Хумбаба. На две беру наоколо застенаха кедрите. Ободрени от победата, ала изтощени от битката, другарите спрели да си починат край един поток. Гилгамеш се съблякал да се изкъпе. Хвърли мръсните дрехи и чисти облече, наметна порфира, притегна се с пояс. Нямало нужда да бърза. Вече нищо не стояло на пътя към тайния дом на анунаките. Той изобщо не подозирал, че скоро похота на една жена ще го лиши от победата. Това място било кръстопът на Иштар. Богинята често идвала и заминавала от този пристан. Също като Шамаш, тя сигурно била наблюдавала битката може би от своята въздушна, крилата, небесна камера, както е изобразено на един хетски печат, Обр, 66. Когато се съблякал и се изкъпал, Гилгамеш, тъй блесна с хубост, че грабна сърцето на богинята Ищар. Тя се приближила към героя и без заобикалки му казала какво желае. Ела, Гилгамеш, годеник да ми станеш, плода подари ми на своето тяло. Стани ми избраник, аз твоя невеста сигурна, че ще го съблазни, богинята му обещала златни каляски, великолепен палат, власт над други царе и велможи. А в отговора си Гилгамеш посочил, че не може да й даде нищо в замяна. А що се отнасяло до нейната любов, колко време щяла да продължи тя, рано или късно, казал той, и Штар щяла да се избави от него като осандал, който жули крака, обут в него. Героят изброил имената на другите мъже, който била преластила и отказал, разярена от тази обида, и поискала от Ану бик един небесен царя да убие. Нападнати от небесното чудовище Гилгамеш и Енкиду забравили за какво са тръгнали и си плюли на петите. Шамаш им помогнал да стигнат по-бързо до Урук, но в покрайнините на града бикът ги настигнал. Гилгамеш успял да влезе зад градските стени и да повика своите войни. Енкиду останал навън сам, да задържи небесното чудовище. Когато небесният бик пръхна, разейна се яма, 200 мъже урукски изпопадаха в нея. Енкидо паднал в една от ямите и чудовището се обърнало с гръб към него. Енкиду бързо изскочил от ямата и го убил. Не е ясно точно какво е представлявал небесният бик. Шумерският термин «гутан» не може също да означава нападател на Ану, негова ракета. Заинтригувани от този епизод – Древните творци често изобразявали Гилгамеш или Енкидо да се бият с истински бик пред погледа на голата ищар и понякога на Адат Обр 67А. Но от текста на Епоса е ясно, че това оръжие на Ано било механично устройство от метал, снабдено с два пробивача, рогата, излети от лазури 30 мини, два пръста бедебела обковката златна. Някои древни изображения представят такъв механичен бик, който се спуска от небето, Обр, 67 След като победили небесния бик, Гилгамеш извика за наячиите разни, майстори всякакви, да разгледат небесното чудовище и да го разглубят. После двамата сенкиду триумфално отишли да отдадат почет на Шамаш. Ала като в родилни мъки за крещя и штар, Гилгамеш и Енкидо отдъхвали в палата от продължилото цяла нощ пиршество но в божествените селения върховните богове обмислили жалбата на Ищар. И рече на Енлил. Задето убиха Бика и Хумбава. На гибел обричам от двамата онзи, който изсече планинските кедри. Енлил отсъди. Да загине Енкидо, Гилгамеш сред живите нека остане. Тогава се намесил Шамаш, всичко станало с негово съгласие. Защо да загине невинен Енкидо? Докато боговете спорели, Енкидо лежал в кома смутен и загрижен, Гилгамеш крачал пред ложето, на което неподвижно лежал другарят му. Горчиви сълзи се стичали по бузите му. Колкото и да скърбял за него обаче, мислите му се насочили към собствената му мъка. И той ли някой ден щял да умре като Енкидо, след всички усилия, и той ли щял да свърши като смъртен? Накрая боговете стигнали до компромис. Смъртната присъда на Енкидо била заменена с тежък труд в рудниците, където да прекара остатъка от дните си. Присъдата ще ли да изпълнят двама пратеници, облечени като птици, с криле вместо дрехи? Единият от тях, младеж с мрачно лице, в лицето приличаше на боревесната птица. Той щял да го отведе в земята на родниците. Докосна ме, в птица и мене превърна, и птичи крила на раменете ми сложи. Погледнаме той, отведеме в мрака, в дома на Иркала, в дома, от който не се връщат обратно по пътя по който не се връщат обратно, в дома, в който няма светлина за очите, в дома, в който с пепел и с глина се хранят. Едно древно изображение върху цилиндричен печат иллюстрира тази сцена и представя крилат пратеник Ангел да води Енкидо за ръка. Обр. 68. Когато Гилгамеш чул присъдата на своя приятел, му хрумнало нещо. Недалеч от земята на рудниците, знаел той, се намирала земята на живота там боговете водели хората, на които дарявали вечна младост. Това били селенията на предците, които великите богове помазали с пречистващи води. Там живеели самодръжци, които се гощавали с храната и еликсира на боговете. Там видях самодръжци с венци овенчани и царе венценосци владели земята във времето прежно. Те все се надяват на Ану и Енлил все жертви принасят, месо им пекът, с вода хладостроина. От меха ги разхлаждат. Нима това не било същото място, където отвели Зиосудра, от напиштим, героя от потопа. И откъдето е Тана се възнесъл на небето, и така цар Гилгамеш към земята Тилмун насочи ума си. Той съобщил на съживение Енкидо, че ще го придружи поне до някъде и пояснил. Нула, Енкидо. Ще вляза в страната, ще издигна Шем. На местата, където Шемове, бяха издигани. Ще издигна аз своя шем. Преводът следва версията на автора. Бележка на преводача, за да отиде в земята на живота обаче, имал нужда от специално разрешение. Старейшините на Урук и божествената му майка настойчиво го посъветвали да се обърне за помощ към Уто, Шамаш. Щом в страната да идеш ти искаш, съобщи на Уто, съобщи на Уто, на Уто героя. Страната е подвластна на Уто, страната, която е на кедри богата, тя е подвластна на Ото героя. Съобщи на Ото. Гилгамеш принесъл жертва на Бога и го помолил за съгласие и за крила. Нула, Ото. В страната искам да вляза. Бъди мой съюзник. В страната, която е на кедри богата, искам да вляза. Бъди мой съюзник. На местата, където шемове бяха издигани. Нека издигна аз своя шем. Преводът следва версията на автора. Бележка на преводача – от началото, Шамаш се съмнявал дали Гилгамеш е достоен да влезе в земята на живота. Накрая отстъпил пред молбите и молитвите и го предупредил, че пътят му ще мине през мрачен и сух район. Пръхът на кръстопътищата щял да е негов дом, пустинята щяла да му е ложе, тръни и капини щели да жулят краката му, жажда щяла да го мори. След като не успял да разобеди героя, той му казал, че местата, където шемове бяха издигани – са заобиколени от седем планини и проходите се вардят от страховити, могъщи, които могат да изстрелват опожаряващи пламъци и мълнии. Накрая обаче Оту се смилил над пролетите от Гилгамеш сълзи и отстъпил. Ала Гилгамеш постъпил лекомислено. Вместо да поеме по суровия път през сушата, той решил да измине по-голямата част от разстоянието по море. След като стигнали до далечната си цел, Енкидо щял да поеме към земята на рудниците а царят щял да продължи към земята на живота. Той избрал 50-ма млади неженени мъже за гребци на кораба. Първата им задача била да отсекат и докарат в Урук специални дървета, от които да построят кораб Мааган, египетски кораб. Урукските ковачи изковали яки оръжия. Когато всичко било готово, групата отплавала. Доколкото може да се съди от текстовете, те се насочили покрай бреговете на Персийския залив, и несъмнено възнамерявали да заобиколят арабския полуостров, за да продължат през Червено море към Египет. Но гневът на Енлил не закъснял. Нима не били казали на Енкидо, че млад ангел ще го хване за ръка и ще го заведе в земята на рудниците. Тогава защо плавал на царски кораб с гилгамеш и 50 въоръжени мъже? Вечерта от тук, който ги изпращал с мрачно предчувствие, с вдигната глава си отиде планините по далечния бряг помръкнали, потънали в сенки. Тогава до планината се изправил страж, който също като хумбаба можел да изстрелва смъртоносни лъчи. Страховитото същество атакувало кораба и неговите пътници. Страх обзел Енкидо. «Хайде да се върнем в урук», – помолил той. Ала Гилгамеш не искал и да чуе. Вместо това насочил кораба към брега, решен да влезе в сражение с стража, независимо дали е човек или бог и тогава се случило най-страшното. Платното се разкъсало. Сякаш невидима ръка преобърнала кораба и всички потънали. Гилгамеш и Енкидо някак си успели да доплуват до брега. Във водата видели потъналия кораб и моряците, които продължавали да стоят на постовете си като живи. Штом потъна, штом в морето потъна, вечерта штом маган корабът потъна, щом корабът, който плаваше за маган, потъна, в него като живи същества седяха родените от женска отроба, прекарали нощта на непознатия бряг в спорове по кой път да поемат. Гилгамеш все още бил решен да стигне страната. Енкиду го съветвал да потърсят път за града. Скоро обаче го обзела слабост. Гилгамеш отчаяно го умолявал да не се предава. Друже мой скъпи, нежно го наричал той, ала смъртта, която не прави разлика между хората, била неумолима. Седем денонощия тъгувал за Енкиду царят, докато черви плъзнаха в устата безмълвна. Отначало Гилгамеш се скитал безцелно. Гилгамеш за Енкидо, своя приятел, ридае горчиво и в степите тича. В моята отроба тъга се е впила, страхът от смъртта в степта ме прогони. Пак започнали да го измъчват мисли за собствената му съдба. Нима като него, Енкидо, и аз ще загина. Тогава отново взел решение да се противопостави на участта си и се отправил към отнапищи, синът на Убъртото. Вървял по неравни пустинни пътеки и ловувал, за да се храни. Никой не знае какви планини изкачил, какви потоци прекосил, тъжно посочват древните писари. Според асирийските и хетските версии, накрая той наближил обитаема земя. Този район бил посветен на син, бащата на Шамаш. Когато една нощ стигнал до планински проход, Гилгамеш видял лъвове и се оплашил. Повдигнах глава, на син се помолих. Към мястото, дето боговете се подмладяват, са крачките мои отправени. Закриле и ме. Същата нощ царят сънувал е сън, който разтълкувал като поличба от син, че ще се възрадва в живота. Насърчен, гилгамеш, като стрела се вряза сред лъвското стадо. Битката му с лъвовете е увековечена с изображения не само в Месопотамия, но и в целия древен свят, дори в Египет, Обр 69-ас, след изгрев слънце Гилгамеш, минал през един планински проход. В подножието на планината видял огромно езеро, до което имало град, ограден с крепостна стена. Там се издигал храм на син. Край морето извън града имало кръчма. Когато се приближил, Гилгамеш видял кръчмарката си дори. Когато обаче го зърнала, тя се оплашила от вида му. В кожи облечен, потънал в пепел. Мъка безмерна в плътта му се крие. Лицето му бледо на смъртник прилича. Естествено, когато го зърна, вратите за лости, захлопна вратите и спусна резето. С огромно усилие Гилгамеш я убедил в истинската си самоличност и добрите си намерения, разказал и какво е преживял и какво търси. След като си починал и отолил глада и жаждата си, Гилгамеш бързал да продължи. Кой бил най-краткият път до земята на живота, попитал той си дори. Трябвало ли да заобиколи морето и да прекоси голите планини, или можел да прекоси с кораб. Посочи ми стопанке пътя към от напищи. Подари ми разгадката на пътя по таен. Разкажи как изглежда, аз трябва да зная. Ако може, тогава ще премина морето. Кажи, че не може и в степта ще побягна. Оказало се, че изборът не е прост, тъй като това море било морето на смъртта. Не е имало никога път през морето. И никой отвеки до този бряг стигнал, не е смогъл да мине ни стъпка нататък. През морето минава само Шамаш героят. И кой освен него би могъл да мине? Труден е преходът, пътят е тежък. Пътя прегражда вода смъртоносна. Ако се впуснеш сам през морето, ще стигнеш водата смъртоносна и после... После си дори му разкрила, че в края на краищата може би има начин да прекоси морето с вода смъртоносна. Уршанаби, лоткарят на бок от напищи. Има идоли и урно, уловена в гората. Намери лоткаря, помоли го, опитай. Единствено с него би могъл да минеш. Откаже ли, бързо се връщай обратно. Гилгамеш послушал съвета й и намерил Уршанаби. След дълги разпити кой е, как е стигнал до там и къде отивал откарят го намерил за достоен за услугите си. С помощта на дълги върлини салът бързо заплавал напред път за 6 седмици за 3 дни изминаха и стигнали в Тилмун, земята на живота. На къде трябвало да се отправи сега, зачудил се Гилгамеш. Трябва да отидеш при една планина, отговорил Уршанаби. Планината се казвала Машо. Насоките на Уршанаби са запазени в хетската версия на Епоса, фрагменти от която са открити в Бугаскьой и други хетски обекти. От тези фрагменти компилирани от Йоханес, Фридрих в Дай Хетхитисхен Бруцхстукес де Гилгамес Хепос, хетски фрагменти от Епос за Гилгамеш, Вем, бележка на преводача, научаваме, че героят трябвало да върви по обичайния път, който водел към далечното голямо море. Трябвало да следи за две каменни колони, които според Уршанаби винаги го насочвали към целта. Там трябвало да завие и да стигне до Итла, свещен град на Бога, когато хетите наричали Улуя, Богът на върховете. Този Бог трябвало да му даде благословията си, за да може да продължи. Гилгамеш последвал указанията на лоткаря и стигнал фитла. В далечината очевидно се виждало голямото море. Там героят отолил глада и жаждата си, изкъпал се и отново се нагласил, както подобава на цар. Шамаш за пореден път му се притекал на помощ, и го посъветвал да принесе жертва на Улуя. Той го завел при великия бог, Обр, 70, и казал на Улуя, «Приеми жертвата му, дай му живот!» А Лакомарби, друг бог, известен от хетските паметници, категорично възразил, «Не може ли да дарят безсмъртие на Гилгамеш?» заявил той. Гилгамеш, изглежда, разбрал, че няма да му дадат шем и се съгласил на по-малко, не можело ли поне да се срещне със своя праотец от Напищи, след като боговете не отговорили веднага? Той, с мълчаливото одобрение на Шамаш, напуснал града и се отправил към планината машу, като всеки ден спирал да принася жертви на Улуя. След шест дни стигнал до планината и това наистина било мястото на шемовете. Планината, наречена Машо, най-сетне достигна под нейния хребет, където всеки ден шемове се виждат. Да излитат и кацат. Последните два стиха следват превода на автора. Бележка на преводача: Функциите на планината изисквали да бъде свързана и с далечното небе, и с далечните краища на земята, за да стигне небето отливка. Под гърдите на Машу е мрачният пъкъл, в планината можело да се влезе, а входът, портата, бил строго охраняван. Ракето-човец и звезда вратите и пазят. Видът им е ужас. Очите им – гибел. Проблеснат ли само? Канали разломяват. Звезда в превода на Г. Крумов – скорпионо човеци. Бележка на преводача – Открити са изображения на крилати същества или божествени бикочовеци с кръгло устройство, монтирано върху стойка, което може би изстрелва описаните в епоса лъчи. Виш обр, 71 аз. Гилгамеш ги погледна и лицето му дръско от страх се засенчи, изтръпна от ужас. Окупити се бързо към тях се отправи, когато видял, че гибелният му лъч само за кратко въздейства върху героя, ракето човекът извикал на жена си. Появи се човек, а с божествено тяло. Изглежда, лъчите можели да зашеметяват или да убиват хора, но били безобидни за боговете. гилгамеш се приближил и поискал да се представи и да обясни, защо е дошъл в забранената зона. След като описал своя частично божествен происход, той казал, че идва да търси живота. Затова искал да се срещне със своя праотец от Напищи. При татко от Напищи бързам да ида. Само той, оцелелият от потопа, попадна. При боговете велики и намери живота. Ще го попитам какво са смъртта и животът. Няма пътека към него, отвърнали двамата стражи. Гилгамеш дръзко се позовал на Шамаш и обяснил, че е две трети бог. Поради фрагментарния характер на плочката, не е известно какво се е случило после, но ракето човекът поне съобщил на Гилгамеш, че му дава разрешение. Разтварям пред тебе вратата планинска. Небесната порта е разпространен мотив в древноисточните цилиндрични печати и изобразява крилата стълба, водеща към дървото на живота. Понякога я охраняват змии. Виш обр. 72. Гилгамеш влязал и насочи се бързо по пътя на Шамаш. Пътуването му продължило 12 беру, двойни часове, и през повечето време той не виждал нищо. Най-вероятно очите му били завързани, тъй като текстът подчертава, че за него нямало светлина. На осмата беру, той извикал от страх, на деветата студовеят голъхна. Лицето му близна с език студовеят. На 11 беру светлинка за мъждука накрая, на 12 беру светлината проблясна. Отново можел да вижда, и гледката го поразила видял божествено място с градина от скъпоценни камъни. Великолепието на градината е очевидно, въпреки повредения древен текст. Поспря до горичка с дървета от камък. От плод натежали халцедонови клони, надвиснали с гроздове, на вид приятни, лазорите ни стволи разперили клони, от плод натежали, на вид интересни. Във водите и чисти тръстики, от камъни са су, като дърво на живота и дърво на от Каманиан Гук. Последните два стиха следват превода на автора. Бележка на преводача, градината е описана на дълго и широко. Развълнуван и поразен, Гилгамеш смаяно е обикалял. Очевидно се намирал в копие на Едемската градина. Все още не е известно какво се е случило после, тъй като цяла колона от деветата плочка е прекалено повредена, за да може да се разчете. Или в изкуствената градина, или някъде друга да гилгамеш най-после намерил от Напищи. Когато видял човек от миналите дни, първата му реакция била да забележи, че двамата не се различават. Очуден те гледам сега от Напищи. Такъв като мен си. Наръст не си дивен. Такъв като мен си. Ти сам не си дивен. После царят преминал направо на въпроса. При боговете велики. Как единствен попадна и живота намери? В отговор на този въпрос от Напишти казал на Гилгамеш «Добре, послушай откровените думи, божествени тайни ще разкрия пред тебе». Тайната бил разказът за потопа, историята за времето, когато той бил владетел на Шоропак и боговете решили да погубят човечеството, но Енки тайно го посъветвал да построи специален подводен кораб и да вземе на борда семейството си и семето на всички живи неща. Богът му дал навигатор, който насочил кораба към планината Арарат. Когато водите започнали да се отдръпват, от напищи слязал от кораба и принесъл жертва. Боговете, които обикаляли около наводнената земя с совалките си, също кацнали на Арарат и се нахвърлили на печеното месо. Последен се приземил Енлил и се разярил, когато разбрал, че макар всички богове да били положили клетва, Енки спасил човечеството от гибел ала когато гневът му се оталожил, Енлил осъзнал положителната страна на това избавление и тогава продължил разказа си от напищи «Богът му дал вечен живот». Надигна се Енлил и в кораба влезе, за ръката ме хвана, навън ме изведе, до мен на колене жена ми постави, докосна челата ни между нас застанал, благослови ни с думи. До днес от напищи човек бе само. От днес от напищи и жена му до него, да бъдат равни с нас, боговете, от днес от Напишти да живее далече, дето реката се влива. И така, завършил от напищи, той бил отведен да живее при боговете в далечните селения. Но как можел да го постигне Гилгамеш? Но иначе бих ли събрал боговете, за да намериш живота, който те й търсиш? След като изслушал разказа му и разбрал, че единствено съветът на боговете може да му даде вечен живот, и че той сам не може да го получи, Гилгамеш е изгубил съзнание. Шест дни и седем нощи останал в несвяст. От саркастично казал на жена си. Погледни героя, който търси живота. Сънят го обвива като мъгла пустинна. Докато Гилгамеш спял, те се грижели за него, та по същите пътеки да се върне спокойно, през същите порти в своя край да се върне. Повикали лоткари Оршанаби да откара Гилгамеш обратно. Но в последния момент, когато царят се готвел да си тръгне, от Напищи му разкрил още една тайна. Макар че не бил в състояние да избегне смъртта, казал му той, имало начин да я отложи. Това можело да се постигне с тайното цвете, което ядели самите богове, за да останат вечно млади. След него извика от Напищи: Гилгамеш, ти страда пътя си дълъг, искам с подарък в Фурук да се върнеш. Затова и слушай думите заветни узнай къде вирее цветето вълшебно. Никне под водата на морското дъно. И раздира всичко с будли като роза. Но ако успееш с ръка да го откъснеш, завинаги млад ще останеш. Цветето научаваме от следващия отказ, растяло на морското дъно. Гилгамеш и слуша заветните думи, повдигна капака на морската шахта, на краката си върза камъни тежки, те го потопиха в глъбта океанска. Той цветето хвана, раздра си ръката, свали от краката си камъните тежки. И при боят морски на брега го върна, когато се върнал при Уршанаби, царят триумфално му казал «Това Уршанаби е цвете вълшебно, с живот непреходен човека дарява. Ще занеса цветето в урок градение, Ще нахраня някого, цветето ще изпитам. Стане ли старецът пак млад от него? Ще хапна от цвета му и млад ще остана на един шумерски цилиндричен печат, датиращ от около 1700 година. Пере, Хере и иллюстриращ сцени от епоса е представен вляво полуголият и рошав Гилгамеш, който се бори с два лъва. Вдясно героят протяга към Уршанаби, цветето на вечната младост. В центъра един бог държи необикновен, спираловиден инструмент или оръжие – обр, 73. Ала съдбата се намесила – Както станало, и с всички онези, които през следващите хилядолетия и столетия се отправили да дират цветето на младостта. След 30 версти гилгамеш и уршанаби, починаха малко сред вода, която лъхаше прохлада. Гилгамеш се вдигна, рипна във водата. Тогава се случила бедата. Но змия усети аромата странен, плъзна се нагоре, цветето му грабна. А гилгамеш седна, заплака горчиво. По лицето му рукнаха горчивите сълзи. Към Уршонаби кормчията така се обърна. За кого Оршонаби ръцете си измъчих? Кръвта от сърцето си за кого изливах. За себе си нищо добро не постигнах. Надарих с вечност някакво влечуго. Друг шумерски печат иллюстрира трагичния край на епоса. Крилатия портал на заден план, управляваната от уршанаби лодка и гилгамеш, който се бори с змията. След като не намерил безсмъртието, той е преследван от ангела на смъртта Обр 74. И през поколения писари преписвали, поети рецитирали и разказвачи разказвали историята на първото безплодно търсене на безсмъртието Епоса за Гилгамеш. Ето как започнало всичко. Видя той всичко, света обходи. Морето преплава, прекоси планините, с другаря си дързък покори враговете дарен с мъдрост, проумя всичко. В съкровеното вникна, разгада тайни. И донесе вести от преди потопа. Ходи надалече, завърна се мрачен. И своите премеждия на камък записа и ето как свършило всичко според шумерските царски списъци. Божественият Гилгамеш, чийто баща беше човек, първожрец в храма, царува 126 години. Урлугал, син на Гилгамеш, царува след него, 8 ездачи на облаците. През следващите хилядолетия пътуването на Гилгамеш в търсене на безсмъртието несъмнено станало източник на много разкази за полубогове и герои, които също се отправили да дират рая на земята или небесните селения на боговете. Епос за Гилгамеш служил като справочник, в който по-късните търсачи се опитвали да открият древните ориентири, насочващи към земята на живота. Приликите между географските ориентири, изкуствени тунели, коридори, херметични шлюзове и радиационни камери, както и птицеподобните същества или орли и множество други съществени и маловажни подробности са прекалено многобройни и близки, за да са чиста случайност. В същото време епосът за пътуването може би обяснява объркването, което царяло през следващите хилядолетия относно точното местонахождение на заветната цел. Защото, както показва нашият детайлен анализ, Гилгамеш направил не едно, а две пътувания факт, пренебрегван от повечето учени и днес, и в миналото. Драмата на Гилгамеш достигнала своята кулминация в земята Тилмун дом на боговете и място на шемовете. Там той се срещнал със свой праотец, който избегнал смъртта. Там открил цветето на вечната младост. Там през следващите хилядолетия имало други божествени срещи и събития които повлияли върху човешката история. Според нас там се намирал Дуат, стълбата към небето. Ала това не била първата цел на Гилгамеш и ние трябва да тръгнем по стъпките му в същата последователност, в каквато се отправил на пътуването си самият той. Първата му цел по пътя към безсмъртието не бил Тилмун, а пристанат на Кедровата планина в голямата Кедрова гора. Учени като са на Крамър, Шумерите, Наричат загадъчни и все още неясни шумерските твърдения, че Шамаш можел да изгрява в кедровата земя и не само в Тилмун. Отговорът е, че освен космодрума в Тилмун, от който можели да се достигнат най-далечните небеса, имало и пристан, от който боговете можели да достигат земното небе. Това откритие се потвърждава от нашето заключение, че боговете използвали два типа кораби – гир, ракети, които излитали от Тилмун, и му – небесна камера техниката на нефилимите била на толкова високо равнище, че горната част на гир, командният модул, който египтяните наричали Бенбен, -Бен, можела да се отделя и да лети в земното небе като му. Древните народи били виждали гир в техните хангари – Обр, 27, и даже в полет – Обр, 75, но най-често изобразявали небесни камери, които днес бихме определили като НЛО неидентифицирани летящи обекти. Камерата, която се явила на патриарха Яков, спокойно може да е приличала на небесната колесница на Иштар, Обр, ББ. Описаното от пророк Езекиил, летящо колело, напомня на асирийските изображения на летящия бог, Обр, 76а. Някои изображения, открити в древния обект на брега на река Йордан срещу Ерихон, предполагат, че за да кацнат, тези сферични кораби спускали три колесника обр. 76 и това спокойно може да са били огнените вихрушки, с които от същото това място бил възнесен на небето пророк Илия. Подобно на шумерските орли, всички древни народи изобразявали летящите богове с криле. Крилатите същества, чието образи можем да проследим до юдейско-християнската вяра в херовими и ангели, буквално пратеници. Божии обр. 77. Следователно Тилмун бил космодрумът. Пристанът, кръстопътят на Ищар се намирал на Кедровата планина, летището на боговете. И Гилгамеш първо се отправил към него. Докато идентифицирането на Тилмун и неговото местонахождение никак не е лесно, локализирането на Кедровата гора не представлява проблем. Освен незначителния брой дървета на остров Кипър, в близкия изток има само още едно такова място – Ливанските планини. Тези величествени кедри, които достигат 45 метра височина, многократно се възхваляват в Библията и древните хора, още от най-ранни времена познавали тяхната уникалност. Както свидетелстват старозаветните и други древноисточни текстове, ливанските кедри се използвали за строеж и украса на храмове, домове на боговете. Практика, подробно описана в онези глави от Трета книга Царства, в които се разказва за строежа на Соломоновия храм в Ерусалим. Библейският бог, изглежда, отлично познавал кедрите и често ги споменавал в алегориите си, като сравнявал с тях владетели и държави. Ето, Асур беше кедър ливански с гиздави ветви, кичест и висок. Върхът му – сред гъсти облаци. Водите го правеха да расте, бездната го подигаше, реките й окръжаваха неговото съдище и тя пращаше потоците си към всички полски дървета, докато гневът господен не го повалил и не съсякал клоните му. Очевидно човекът така и не успял да култивира тези кедри и Библията потвърждава, че опитът му напълно се провалил. Тя приписва този опит на вавилонския цар, действително или алегорично, и съобщава, че владетелят прилетя на Ливан и отне върха на един кедър, избрал семе от него и посяго в годна земя, и го постави до голяма вода. Ала дървото, което пораснало, не било висок кедър, а приличало на върба, лоза, широка, ниска на ръст. От друга страна, библейският Бог знаел тайната на култивирането на кедрите. Тъй казва Господ Бог. И ще взема от върха на висок кедър. И ще посъдя. От най-горните му клони ще откъсна нежно клонче и ще го посъдя на висока и величествена планина. И то ще пусне клони, ще даде плод и ще стане величествен кедър. Познаването на тази тайна явно се дължи на факта, че кедърът растял в градината на боговете. Никое друго дърво не можело да се сравнява с него, ни едно дърво в Божията градина не се равнеше с него по хубостта си. Ивритската дума «ган», овощна градина, произлиза от корена «генене», «пазя», вардия и означава «охранявана», «забранена зона», същото значение, каквото внушава на читателя и епос за Гилгамеш, гора, която се простира на много версти, пазена от огнен войн, ужас за смъртните, достъпна единствено през порта, която парализирала докосналия я на трапник. Вътре се намирал тайният дом на анонаките. Тунел водел до заграждението, от което се издават повели, подземното място на Шамаш. Гилгамеш почти успял да стигне до пристана, тъй като имал разрешението и помощта на Шамаш. Ала гневът на Иштар, когато отблъснал ухажването й, напълно обърнал хода на събитията. По съвсем различен начин, Старият Завет описва съдбата на друг смъртен цар. Той бил владетел на Тир, град-държава на Ливанския бряг, недалеч от Кедровата планина, и Божеството, както се разказва в глава 28 на книга на Езекиил, му позволило да я посети. Ти беше в Едем в Божията градина. Твоите дрехи бяха украсени с всякакви скъпоценни камъни. Ти беше помазан херовим, за да осеняваш. И аз те поставих за това. Ти беше на светата Божия планина, ходеше посред огнени камъни. Гилгамеш Неканен се опитал да влезе в пристана на боговете, докато царят на Тир не е само получил разрешение за това, но и очевидно бил повозен с огнени камъни, летейки като херовим. В резултат аз съм Бог, заявил той. Седя на Божия седалище в сърцето на моретата. За Неговото високомерие трябвало да му съобщи пророкът, щяла да го сполети, смъртта на езичник от ръцете на другоземци. Следователно и евреите от библейски времена и техните северни съседи познавали местонахождението и характера на пристана на кедровата планина, до който през предишното хилядолетие се опитал да стигне гилгамеш. Както ще се уверим, това не било митологично, а истинско място, съществуват не само текстове, но и изображения от онези древни дни, които свидетелстват за неговото съществуване и функции. Да се върнем на историята за царя, който се опитал да отгледа кедър. Старият завет съобщава, че той откърши най-горния от младите му клончета, донесе го в ханаанската земя и го тори в града на търговците. Не е нужно да търсим този град на търговците надалеч. Поливанското крайбрежие от Анатолия на север до Палестина на юг имало няколко ханаански града, чието богатство и могъщество растели в резултат от търговията им с близки и далечни земи. Най-известни от библейското повествование са Тир и Сидон, търговски центрове от няколко хилядолетия, чиято слава достигнала кулминация при техните финикийски владетели. Погребан под могила от пръст, след разрушаването му от асирийските нашественици лежал още един град може би най-северният аванпост на ханаанците на границата с Хетската империя. През 1928 година един селянин разоравал нова нива в подножието на планината Рас Шамра и случайно се натъкнал на неговите останки. Последвалите мащабни разкопки открили древния град Угарит. Сред поразителните находки имало голям дворец, храм на Бог Ваал, Господ и разнообразни артефакти. Алаистинските съкровища били десетките глинени плочки с азбучен клинопис Обр. 79, написани на западно-семитски език, близък до библейския иврит. Плочките, чието съдържание за пръв път е представено от Шарл Вироло в научното периодично издание Сирия, извадили от небитието ханаанците, техния живот, обичаи и богове. Начело на ханаанския пантеон стои върховният бог Ел понятие, което на библейски иврит най-общо означава божество и произлиза от такатската дума Илу, буквално възвишен. Но в ханаанските истории за богове и хора Ел е собствено име на истинско божество, което е имало решаваща дума във всички дела, божествени или човешки. Той бил баща на боговете, както и Ападам, баща на човеците. Наричали го се питетите благия и милостивия. Той бил творец на всички сътворени неща, и онзи, който единствено може да дарява царска власт. Една открита в Палестина стела. Обр 80 го изобразява седнал на трон. По-млад бог, може би един от многобройните му синове, му поднася напитка. Ел носи конична шапка с рога, отличителен белек на боговете в целия древен изток. Над сцената доминира вездесъщият крилат глобус, символ на планетата на боговете. В стари времена Ел бил главен бог на небето и земята но когато се развива описаното на плочките действие, той живеел в полуединение, далеч от ежедневието. Домът му се намирал в планината, при извора на двете реки. Там седял в беседката си, приемал пратеници, провеждал съвети на боговете и се опитвал да реши постоянните спорове между по-младите божества. Много от тях били негови деца. Някои текстове предполагат, че Ел имал 70 потомци. 30 от тях били от официалната му съпруга Ашера, Обр 81, други – от различни наложници и дори човешки жени. Един поетичен извор разказва, че две жени видели Ел Гол на брега. Големината на пениса му ги омаяла и в последствие двете му родили по един син. Този атрибут на Ел се вижда на едно негово изображение, като крилат, бог върху финикийска монета. Виш Обр 82 най-важни от децата му обаче били три масинове и една дъщеря. Боговете Ям, Океан, Море, Ваал, Господ и Мот, погубващ, унищожаващ и богинята Анат, онази, която се отзова. По имена и връзките очевидно са аналогични на старогръцките богове по Сейдон, бог на моретата, Зевс, върховен бог и Хадес, бог на долния свят. Също като Зевс, Вал винаги бил въоръжен с Мълния Обр 82. И бикът бил негов култов символ. Когато Зевс се борил с Тифон, до него застанала само сестра му Атина, богинята на войната и любовта. Според египетските разкази само Изида стояла до своя брат и съпруг Озирис. По същия начин, когато Вал се сражавал с двамата си братя, на помощ му се притекла единствено неговата сестра и любовница Анат подобно на Атина, тя, от една страна, била девицата и често се перчела с голата си красота, обр, 82, а от друга, богиня на войната и символ на нейната смелост бил лъвът, обр, 83. Старият завет я нарича Астарта, връзките с египетските праисторически спомени и вярвания са не по-малко очевидни от тези селада. Изида възкресила Озирис, след като открила останките му при ханаанския град Библос. По същия начин Анат съживила Вал след като Йот го убил. Египетските писмени извори понякога наричат Сет, противника на Озирис, Сет Сафонски. А както ще видим, Вал получил титлата Господар на Цафон. Египетските паметници от Новото царство, което е синхронно с ханаанския период, често изобразяват ханаанските богове като египетски божества и ги наричат Мин, Решев, Къдес и Антат, Обр, 84. Следователно откриваме едни и същи разкази за еднакви богове, но с различни имена в целия древен свят. Учените са установили, че всички тези истории са отражение на много по-древни шумерски оригинали. Не само за търсенето на безсмъртието, но и за любовта, смъртта и възкръсването на боговете. Тези паметници изобилстват на епизоди, подробности и учения, присъстващи и в Стария завет, което свидетелства за обща локализация, Ханаан, традиции и извори. Един такъв текст е историята на Даниил, Дан Ел, Садиана Ел, праведен владетел, който нямал наследник. Той помолил боговете да му дадат син. Та когато умре, синът му да издигне стела в негова памет в Кадес. Можем да предположим, че районът, в който се развиват тези събития, е между Южен Ханаан, Негев, и Синайския полуостров, тъй като там се намирал Кадес, свещеният град. Кадес влизал в земите на библейския патриарх Авраам и ханаанската история за Даниил изобилства на прилики с библейския разказ за раждането на Исаак, когато родителите му Авраам и Сара били на преклонна възраст. Също като в книга Битие, в ханаанския извор четем, че след като остарял без мъжка рожба, Даниил видял възможност да получи божествена помощ когато в дома му дошли двама богове. Той веднага принася жертва на боговете да се нахранят, дава напитки на възвишените божествените гости, които се оказали Ел, дарител на лечението, и Ваал, останали цяла седмица при Даниил и през това време той ги отрупал с молби. Накрая Ваал отнася молбата му към Ел. Върховният бог се съгласил, за ръка хвана своя раб и му дал дух, който възвърнал мъжествеността на Даниил дъх на живота Даниил получи. Дъх на живота сила му даде. Ел обещал, че ще му се роди син. Легни на леглото си, казал му той, целони жена си, прегърния. Чрез зачатие и бременност тя ще роди мъжка рожба на Даниил. И също като в библейската история, съпругата на патриарха наистина родила момче, което осигурило наследството. Нарекли го Акат, а боговете му дали прозвището на Аман, приятния. Когато Акат пораснал, Майсторът на боговете му подарил уникален лък. Това скоро породило зависта на Анат, която пожелала да го притежава. За да го получи, богинята обещала на Акат да му даде каквото поиска. Сребро, злато, дори безсмъртие. Поискай живота, о младежо Акат, поискай живота и аз ще ти го дам. Безсмъртие поискай и аз ще ти го осигуря. С годините си ще сравняваш. С синовете на Ел месеците си ще сравняваш. Нещо повече, тя му обещала не само да живее колкото боговете, но и да участва заедно с тях в животворната церемония. И когато дава живота, Вал дава пир, огощение дава на онзи, що живот му е даден. С напитки го гощава, с песни го ослажда, но Акат не повярвал, че човек може да избегне смъртната си участ и не пожелал да се раздели с лъка си. «Не дей да мамиш, девойко! За героя омразни са лъжите ти!» как може смъртен отвъден живот да добие, как може смъртен вечно да живее. Ще умра и аз като всички човеци. Да, така ще погина. Той също и посочил, че лъкът е направен за войни като него, а не за жени. Обидена Анат преброжда земята, за да отиде в дома на Ел и поискала разрешение да убие Акат. Загадъчният отговор на Бога определя по-леко наказание. Анат прибегнала до хитрост. През хиляди ниви, през 10 000 версти, тя се върнала при Акат, престорила се, че го обича, заливала се в смях и кикот. Като се обърнала към него с младежо Акад, богинята му казала, «Ти си мой брат, сестра съм ти аз», и го убедила да я придружи до града на бащата на боговете, господаря на луната. Там помолила Тафан да убие Акат заради лъка му, но после пак да го съживи, временно да го обездвижи, колкото Анат е да открадне лъка му. Тафан я послушал – два пъти удря Акат по главата, три пъти на тохото и душата му като пара излита, ала преди да го съживят, ако Анат изобщо имала такова намерение. Тялото му било изядено от лешояди. Даниил получил ужасната вест, докато седнал пред портата под едно могъщо дърво, разглеждал съдебен спор, свързан с вдовица и сираче. С помощта на Вал, той се отправил да търси разчленения Акад, но напразно. За да отмъсти сестрата на Акат се преоблякла, отишла в дома на Тафан, напила го и се опитала да го убие. Вероятният щастлив край със съживяването на Акат липсва. Пренасенето на действието от Ливанските планини в града на господаря на Луната също е елемент, който се открива в Епос за Гилгамеш. Целият древен изток почитал син в шумерския оригинал на Нар като бог на Луната. Неговият угарицки епитет бил баща на боговете и той наистина бил баща на Иштар и нейните братя. Първият опит на Гилгамеш да достигне целта си през пристана на Кедровата планина бил осуетен от отблъснатата Иштар, която за малко да го убие с помощта на небесния бик. Гилгамеш предприел второ пътуване към земята Тилмон и стигнал до град с крепост на стена, в който имало храм на син. Но докато героят от Шумерския епос стигнал в земята на син след дълъг и опасен преход. Анат, също като Иштар, Можела бързо да се придвижва, тъй като нито вървяла пеш, нито яздела магаре, а летяла по въздуха. Множество месопотамски текстове разказват за полетите на богинята и нейната способност да обикаля земните небеса. Тя прекоси небето, прекоси земята, съобщава един паметник. От асирийската столица Ашур произхожда нейно изображение, което я представя с очила, тесен шлем и слушалки, виш обр. 58. В руините на Марина брега на река Ефрат е открита статуя на богиня в истински ръст, с черна котия, маркуч, рогат шлем с вградени слушалки и други атрибути на пилот. Обр 85.